Глава 4. Да откриеш пътя към успеха. Ако някой комарджия от епохата на Кардано би разбрал неговия математически анализ на случайността, той би могъл да изкара прилична печалба, залагайки срещу не толкова начитени играчи. За оглед на неговите способности в наши дни Кардано би могъл да се здобие със слава и пари, пишейки книги като Наръчник за идиоти, Как да играем на зарове стъпаци. Но в неговото собствено време работата на Кардано останала общо взето незабелязана, а книга за игрите на късмета била публикувана дълги години след смъртта му. Защо работата на Кардано имала толкова малко въздействие? Както вече стана дума, неговите предшественици били изправени пред голяма пречка – липсата на добра алгебрична система от знаци. По времето, когато Кардано живял, тази система едва що прохождала, а мистичните заклинания се ценели повече от математическите изчисления. Ако хората не се интересували от рада в природата и не разработвали числови описания на събитията в нея, то тогава едва ли някой би обърнал внимание на теория за въздействието на случайността върху тези събития. Оказало се, че стига само Кардано да беше живял няколко десетилетия по-късно, то както неговата работа, така и отношението на обществото към него сигурно са щели да бъдат много по-различни. Тъй като от десетилетията след смъртта му били време на исторически промени в европейската мисъл и вярвания трансформация, получила общоприетото название научна революция. Научната революция била бунт срещу господстващия начин на мислене в Европа, която се отърсвала от средновековието време, в което човешките възгледи относно това как функционира светът по никакъв начин не били подлагани на систематичен анализ. В един град търговците откраднали дрехите на обесен, тъй като смятали, че те ще повишат продажбите на бира. В друг енорящите вярвали, че могат да лекуват болести, като обикалят голи около църковния алтар и напяват суеверни молитви. Един търговец дори вярвал, че ако се облекчи в грешната туалетна, това ще му донесе лош късмет. Всъщност последното се отнася за брокер на облигации в наши дни, който през 2003 година две сподели тайната си с репортер от CNN. Да, в наши дни някои хора продължават да вярват в суеверията, но днес поне разполагаме за всеки, който прояви интерес с интелектуални инструменти за потвърждаването или опровергаването на ефикасността на подобни действия. Само че ако някой съвременник на Кардано спечелил Назарове, той не се захващал да прави математически анализ на случилото се, а отправил благодарствена молитва или се отказвал да пере късмет лиските си чорапи. Самият Кардано вярвал, че дългата поредица загуби се дължи на лошия късмет и че един от начините да подобриш резултатите си е да хвърляш заровете по-енергично. В крайна сметка, ако щастливата седмица се крие в китката ти, защо да падаш до там, че да се занимаваш с математика? Моментът, който често се разглежда като преломен за научната революция, настъпил през 1583 година. Едва 7 години след смъртта на Кардано. Именно тогава един млад студент в университета в Пиза седнал в катедралата и вместо да слуша литургията се загледал в нещо, което му се сторило далеч по-интригуващо – люленето на една голяма окачена лампа. Като използвал пулса си като хронометър, Галилео Галилей забелязал, че на лампата й трябва също толкова време, за да опише една голяма дъга, колкото й е нужно и за една малка. Това наблюдение го навело на мисълта за следния закон. Периодът на едно махало, времето, за което извършва пълно залюлеване, е независим от амплитудата на люленето. Наблюдението на Галилей било точно и практично, макар и просто, и възвестило нов подход в описването на физични явления. Идеята, че науката трябва да се съсредоточи върху опита и експериментите тази, е да открие как всъщност функционира природата, а не върху това, което нашата интуиция ни диктува и нашият ум намира за убедително. И, което е най-важно, тя трябва да работи с математика. Галилей използвал научните си умения, за да напише кратък текст върху хазарта мисли за игрите на зарове. Той бил съставен по искане на неговия работодател, великия херцог на Тоскана. Проблемът, който тормозил херцога, бил следният. Защо, когато хвърляш 3 зара, по-често получаваш резултат 10, отколкото резултат 9? Десетките са само за около 8 знак за процент повече, а нито те, нито деветките са особено чест резултат. При това положение самият факт, че великият херцог играел толкова често, че да забележи тази малка разлика, означава, че най-вероятно е имал нужда не толкова от Галилей, колкото от терапия за отказване от хазарта. По някаква причина на Галилей не му се работело особено по този въпрос и взел да се мръщи. И все пак, подобно на всеки консултант, който не иска да си загуби работата, той не дал глас на негодуванието си и се заел с проблема.
Ако хвърлите един единствен зар, шансовете да получите конкретно число са 1 към 6. Но ако хвърлите два зара, шансовете на различните сборове от точки вече не са равни. Например, шансът да хвърлите сбор 2 е 1 към 36, докато сборът 3 вече е 2 пъти повероятен. Причината е, че сбор 2 може да бъде получен по един единствен начин, ако хвърлите 2 единици, докато сбор 3 може да бъде получен по два начина, от 1 и 2 и от 2 и 1. Това ни води към следващата важна стъпка в разбирането на случайните процеси, която е и тема на настоящата глава – разработването на систематични методи за анализирането на броя начини, по които събитията могат да се случат. Ключът към разбирането на смущението на Великия Херцог е да подходим към проблема все едно тълкуваме Талмуда. Вместо да се опитваме да обясним защо 10 се получава по-често от 9, ще зададем следния въпрос – защо 10 не би трябвало да се получава по-често от 9? Оказва се, че има изкусителна причина да вярваме, че заровете би трябвало за еднаква частота да дават сбора от 9 и 10. И 9, и 10 могат да се получат по 6 начина при хвърлянето на 3 зара. За 9 можем да изпишем тези начини като 621, 531, 522, 441, 432 и 333. За 10 те са 631, 622, 541, 532, 442 и 433. Според закона на Кардано за вероятностното пространство, вероятността да получим благоприятен резултат е равна на пропорционалния дял на благоприятните резултати. Ако сборовете 9 и 10 могат да бъдат получени по еднакъв брой начини, защо тогава единият е повероятен от другия? Причината се крие в това, че както вече стана дума в своята оригинална форма, законът за вероятностното пространство е приложим единствено към резултати, които са еднакво вероятни, а изредените по-горе комбинации не са такива. Например, резултатът 631, тази е да хвърлите 6, 3 и 1 е 6 пъти повероятен от резултата 333, тъй като има само един начин да хвърлите 3 тройки и 6 начина да хвърлите 6, тройка и единица. Можете първо да хвърлите 6, после 3 и накрая 1, или пък първо 1, после 3 и накрая 6 и тази. Н. Нека представим резултатите, при които сме проследили реда на хвърляне, чрез тройки числа, разделени с запетаи. При това положение краткият начин да кажем това, което току-що казахме, ще бъде, че резултатът 631 се състои от възможностите 1,3, 6, 1,6, 3, 3,1, 6, 3,6, 1, 6,1, 3 и 6,3, 1, докато резултатът 333 се състои единствено от 3,3, 3. Веднъж след като сме ги разложили на възможности, резултатите стават еднакво вероятни и вече можем да приложим закона. Тъй като има 27 начина да хвърлиш 10 секунда 3 зара, но само 25 начина да хвърлиш 9, Галилей заключил, че при 3 зара хвърлянето на 10 е 27 наклонена черта 25 или около 1,08 пъти повероятно. При разрешаването на този проблем Галилей приложил по подразбиране на шия следващ важен принцип – шансовете за едно събитие зависят от броя начини, по които то може да се случи. Това твърдение не е изненадващо. Изненадващо е колко голямо е неговото въздействие и колко трудно може да се окаже за изчисляване. Да предположим, че дадете на 25 шестокласници тест от 10 въпроса от типа вярно-невярно. Нека сега изчислим резултатите, които може да получи дадена ученичка, може да отговори правилно на всички въпроси, може да сбърка на един въпрос, което може да се случи по 10 начина, тъй като има 10 въпроса, на които може да сбърка, може да сбърка на 2 въпроса, което може да се случи по 45 начина, тъй като има 45 различни двойки въпроси, и тази на запетая и тази на. В резултат на това, средно в една група ученици, които случайно налучкват отговорите, на всеки ученик с 100 знак за процент ще имате 10-90 знак за процент и 45 секунда 80%. Разбира се, резултат от 50 знак за процент е още повероятен, но в един клас от 25 ученици шансовете поне един ученик да изкара 5,80 знак за процент, или повече ако всички ученици налучкват отговорите са около 75%. С други думи, ако сте дългогодишен учител, има голяма вероятност сред всички ученици,
които са се явили неподготвени и повече или по-малко се налучквали отговорите на вашите тестове, някои да са получили шестици и петици. Преди няколко години служители на канадската лотария научиха колко е важно внимателното броене по трудния начин, когато решиха да раздадат натрупалите се средства от печалби, които никой не бил потърсил. Три закупиха 500 автомобила като допълнителни награди и програмираха един компютър да изтегли на случайен принцип 500 номера от техния списък с 2,4 му. Участници от лотарията публикуваха разбъркания списък от 500 печеливши номера и обещаха по един автомобил за всеки един от тях. Служителите се оказаха в твърде неудобно положение, когато някакъв човек заяви, съвсем основателно, че е спечелил две коли. Били смаяни. При повече от две му налични номера как е могъл компютърът да избере случайно два пъти един и същ номер? Дали не е имало някаква грешка в програмата? Изчислителният проблем, на който се натъкнали служителите на лотарията, е еквивалентен на тази. Нар. Проблем с рождените дни или колко души трябва да има в една група, за да има повече от 50 знак за процент вероятност двама от тях да са родени на една и съща дата, ако приемем, че всички дати са еднакво вероятни. Повечето хора смятат, че отговорът е равен на половината на броя на дните в годината, тази е 183 души. Това обаче е правилният отговор на различен въпрос, колко души трябва да съберете на купон, за да има повече от 50 знак за процент вероятност поне един от тях да е роден на една дата с вас. Ако няма ограничение за това кои двама души трябва да са родени на една и съща дата, фактът, че има множество възможни двойки индивиди, които биха могли да са родени на една дата, драстично променя отговора, който всъщност е удивително малък, само 23. Когато става дума за пул от 2,4 му души, какъвто е случаят с канадската лотария, ще трябват много повече от 500 номера, за да има 50 знак за процент вероятност да се получи повторение. И все пак тази възможност не бива да се пренебрегва. В действителност шансът някой номер да се повтори е около 5%. Не е огромен, но е можело да бъде отстранен, като се програмира компютърът да изключва от списъка вече изтеглените номера. За протокола, канадската лотария отправи молба към късметлията да се откаже от втората кола, на което той отговори отрицателно. Една друга лотарийна мистерия, предизвикала масово учудване, се случила в Германия на 21 юни 1995 година. Четиристранното събитие настъпило в един вид лотария, наречен лото 6/49, което означава, че шесте печеливши се теглят между числата от 1 до 49. На въпросния ден печелившата комбинация била 25, 27, 30, 42, 48. Съвсем същата последователност вече била теглена веднъж на 20 декември 1986 година. Това бил първият случай от 2016 година тегления, при който имало повторение на печеливши числа. Какви са шансовете това да се случи? Съвсем не са толкова малки, колкото си мислите. Ако направите съответните изчисления, се оказва, че вероятността те да се повторят в някакъв момент през годините е около 28%. Тъй като при случайните процеси броят на начините, по които може да се получи даден резултат, е от решаващо значение за това да определим каква е неговата вероятност, то ключовият въпрос е следният: как изчисляваме броя на начините, по които нещо може да се случи? Галилей, изглежда, не осъзнал значимостта на този въпрос. Той не продължил работата си върху вероятностите отвъд проблема с заровете и в първия параграф от текста си заявил, че пише за зарове единствено защото му било наредено да го направи. 5 през 1633 година. Запетая като награда за разработването на нов подход към науката, Галилей бил осъден от инквизицията. Само че науката и теологията вече били тръгнали по различни пътища учените, които търсали отговорите на въпроса как. Запетая вече не били обременени от богословския въпрос защо? Точка. Скоро един учен от ново поколение, още от млад закърмен с Галилеевата философия на науката, щял да изведе анализа на вероятностните изчисления до нови висоти и да достигне до ниво на разбиране, без което по-голямата част от днешната наука не би могла да функционира. С разцъфтяването на научната революция предният фронт на теорията на вероятностите се преместил от Италия във Франция, където учени от нова порода, които се разбунтували срещу Аристотел и тръгнали по стъпките на Галилей, постигнали в нея далеч по-голям напредък и дълбочина от Кардано и Галилей преди тях.
Този път хората осъзнали значението на новите изследвания и това рефлектирало в цяла Европа. Въпреки че новите идеи отново щели да се развият в сферата на хазарта, първият учен от тази нова порода бил по-скоро математик, обърнал се към комара, а не насочил се към математиката комарджия като Кардано. Името му било Блез Паскал. Паскал се родил през юни 1623 година. В Клермон-Феран, на малко повече от 400 км южно от Париж. Когато осъзнал гениалността на сина си и се преместил в Париж, бащата на Блез го въвел, още когато бил на 13, в една новооснована дискусионна група, чието членове я наричали Академия Мерсен на името на облечения в черно монах, който я основал. В обществото на Мерсен присъствали прочутият философ и математик Рене Декарт и гениалният любител математик Пьер Дьо Ферма. Странната микстура от блестящи мислители с огромния готак, която Мерсен бил забъркал, със сигурност е оказала огромно влияние върху Блез, който установил близки отношения както с Декарт, така и с Ферма, и стъпил здраво върху новия научен метод. Нека всички ученици на Аристотел, ще напише той, признаят, че експериментът е истинският господар, когото трябва да следваме в физиката. 6. Как обаче се случило един книжен и скучноват тип с благочестиви разбирания да се набърка с градските комарджии? Паскал периодично имал болки в стомаха, не можел да преглъща и да задържа храна и страдалото маломощаващи пристъпи на слабост, главоболие, потене и частична парализа на краката. Стоически изпълнявал предписанията на лекарите, които включвали пускане на кръв, приемане на очистителни и консумиране на магарешко мляко и други гадости, от които едва се въздържал да не повърне истинско мъчение по думите на сестра му Жилбер. 7. По това време Паскал вече бил напуснал Париж, но през 1647 година, 24 годишен и още по-отчаян, се върнал да живее при другата си сестра Жаклин в търсене на по-добри лекарски грижи. Тук новият орляк лекар и дал на Паскал изключително напредничавия съвет, че трябва да се откаже от всякакви по-продължителни мисловни усилия и да търси колкото се може повече възможности да се развлича. 8. И така Паскал се научил да пилее времето си и да лентяйства и започнал да се движи в компанията на други млади безделници. Малко по-късно, през 1651 година, бащата на Блез починал и Паскал се оказал в ролята на млад наследник. Възползвал се максимално от парите, поне според съвета на лекарите. Биографите наричат годините от 1651 година до 1654 година светския период на Паскал. Според сестра му Жилбер това било най-прахосаното време в неговия живот. 9. Въпреки че положил някакви усилия да се издигне, научните му занимания изобщо не вървели. За протокола следва да отбележим обаче, че никога не се бил радвал и нямало да се радва на по-добро здраве. Погледнато в исторически план, често изучаването на случайността е било подпомогнато от събитие, което само по себе си е било случайно. Един такъв случай е и работата на Паскал, тъй като именно отказът му от учението го довел до изучаването на шанса. Всичко започнало, когато един от неговите другари във веселбите го запознал с 45 годишен сноп на име Антуан Гомбо Благородник, чиято титла била кавалер дю Мере и който се смятал за ненадминат майстор на флирта. Ако се съди от списъка му с романтични похождения, наистина бил такъв. Само че дю Мере бил и първокласен комарджия, който обичал високите залози и печелил достатъчно често, за да го заподозрат, че мами. И така, когато изпаднал в породено от хазарта затруднено положение, той се обърнал за помощ към Паскал. По този начин дю Мере задвижил едно разследване, което поставило край на научната леност на Паскал, обезсмъртило мястото на самия дю Мере в историята на идеите и разрешило проблема, начинен от работата на Галилей по въпроса на великия херцог за заровете. Годината била 1654. Въпросът, който дю Мере отправил към Паскал, бил наречен проблемът с точките. Да си представим, че вие и още един играч играете игра, в която и двамата имат еднакви шансове и в която първият, събрал определен брой точки, печели. Играта бива прекъсната, когато единият от двамата играчи има преднина. Как най-справедливо да бъдат разделени събраните до момента залози? Решението, подчертал дю Мере, трябва да отразява шансовете за победа на всеки един от играчите с оглед резултата в момента на прекъсване на играта. Как обаче се изчислява нещо подобно? Паскал осъзнал, че, независимо какъв е отговорът, необходимите за това изчисление методи още не са познати, а тези методи, независимо какви са, биха могли да намерят важно приложение във всякакви състезателни ситуации. Въпреки това,
Както често се случва в теоретичните изследвания, Паскал се чувствал объркан и съвсем не бил сигурен как трябва да подходи. Решил, че му трябва помощник или поне друг математик, с който да обсъжда идеите си. Големият модератор Марен Мерсън бил починал няколко години по-рано, но Паскал още бил част от мрежата на Академия Мерсън. Така през 1654 година. Между Паскал и Пиер Дьо Ферма започнала една от най-великите кореспонденции в историята на математиката. През 1654 година. Ферма заемал висок пост в Турнел криминалния съд в Тулуза. Когато съдът имал сесия, облеченият в достолепна тога Ферма осъждал прегрешили чиновници да бъдат изгорени на кладата. След разпускането на съда обаче той насочвал аналитичните си умения в по-миролюбивата област на математиката. Макар и любител, Пиер Дьо Ферма обикновено е смятан за най-великия любител математик на всички времена. Ферма не стигнал до високия пост чрез някакви особени постижения или амбиции. Постигнал го по старомодния начин, издигайки се малко по-малко, докато висшестоящите падали покосени от чумата. Всъщност, когато писмото на Паскал пристигнал, Ферма тъкмо се съвземал от пристъп на болестта. Дори бил обявен за мъртъв от своя приятел Бернар Медон. Когато Ферма не умрял, засраменият и вероятно щастлив Медон опровергал съобщението си, но едва ли можем да се съмняваме, че Ферма е бил на ръба. Както се оказало, макар и с 22 години по-възрастен от Паскал, Ферма щял да надживее с няколко години своя нов кореспондент. Както ще видим, проблемът с точките се появява във всяка сфера на живота, където има състезание между двама души или два отбора. В хода на своята кореспонденция Паскал и Ферма разработили всеки свой собствен подход и решили няколко варианта на проблема. Само че методът на Паскал се доказал като по-прост, дори красив и в същото време достатъчно общ, за да бъде прилаган към множество проблеми в нашето ежедневие. Тъй като проблемът с точките се зародил за първи път в хазартна ситуация, ще го илюстрирам с пример от света на спорта. През 1996 година Атланта Брейвс победиха Ню Йорк Янкис в първите два мача от световната серия по бейсбол, в която шампион става първият отбор, спечелил 4 срещи. Фактът, че смелчаците са спечелили първите два мача, не означава автоматично, че те са по-добрият отбор. При все това би могло и да показва, че те са по-добри. Това няма значение, тъй като за настоящите цели ще допуснем, че всеки един от двата отбора има равни шансове да спечели всеки мач и че първите две победи само по случайност са били за смелчаците. При това предварително условие, какви биха били реалните шансове за победа на Янките тази? Какви са шансовете им да обърнат играта? За да ги изчислим, трябва да преброим всички начини, по които Янките биха могли да спечелят, и да ги сравним с всичките начини, по които биха могли да загубят. Две срещи от серията вече са изиграни и следователно остават да се изиграят 5 възможни мача. И тъй като всеки един от тях има 2 възможни резултата победа за Янките, я, или победа за смелчаците, с, значи разполагаме с 25 или 32 възможни резултата. Например, Янките могат да спечелят 3 и после да загубят 2, я-я-яс, или пък победите и загубите да се редуват, яс-яс-я. Във втория случай, тъй като смелчаците ще се събрали 4 победи до 6-я матч, последната среща въобще няма да се играе, но до това ще стигнем след малко. За петая вероятността Янките да обърнат играта и да спечелят серията е равна на броя последователности, в които те биха могли да спечелят поне 4 мача, разделен на общия брой последователности 32. Шансовете на смелчаците да спечелят са равни на броя последователности, в които те биха спечелили поне още 2 мача, също така разделен на 32. Изчислението може да ви се стори странно, тъй като както споменах, то включва и сценарии, като яс-яс-я, при които отборите продължават да играят дори след като смелчаците са спечелили необходимите 4 мача. След като смелчаците извоюват 4 победи, отборите със сигурност няма да се срещнат 7-ми път. Но математиката е независима от човешките прищевки и това дали отборите ще играят или няма да играят не променя факта, че подобни последователности съществуват. Да предположим, например, че играете на Ези Тора и печелите, ако при едно от две хвърления резултатът е Ези. Съществуват 22, тази, е, 4 възможни последователности от две хвърления, ета, е, та и тата. При първите две въобще не бихте си дали труда да хвърляте отново монетата, тъй като вече ще сте спечелили. Въпреки това шансовете ви да спечелите са 3 към 4, тъй като само 3 от 4 пълни последователности включват тези. И така,
За да изчислим шансовете за победа на янките и смелчаците, просто трябва да изчислим възможните последователности за оставащите до края на серията 5 мача. Да погледнем първо янките. Те биха извоювали победата, ако спечелят 4 от последните 5 мача. Това би могло да се случи по един от следните 5 начина: сюяяяя, ясеяя, яясяя, яясеяяяяс. Също така янките биха триумфирали, ако спечелят всичките 5 мача, което може да стане само по един начин: яяяяя. Сега за смелчаците. Те биха станали шампиони, ако янките спечелят само 3 мача, което може да се случи по 10 начина: сеяя, сесяя и тази. На. Запетая, ако янките спечелят само 2 мача, което също може да се случи по 10 начина, ако янките спечелят само 1 мач, което може да стане по 5 начина, или ако янките паднат във всичките мачове, което може да се случи само по 1 начин. Ако съберем тези възможни резултати, ще открием, че шансовете на янките за победа са 6 към 32 или около 19 знак за процент срещу 26 към 32 или 81 знак за процент за смелчаците. Според Паскал и Фермо по този начин би трябвало да се разделят залозите, ако серията внезапно бъде прекратена, и това биха били коефициентите за залагане след първите 2 мача. За протокола, янките обърнаха играта и спечелиха следващите 4 мача, с което станаха шампиони. Същият ред на мисли може да бъде използван и в началото на серията тази. Запетая преди да е изигран и 1 мач. Ако двата отбора имат равни шансове да спечелят всяка среща, разбира се, ще откриете, че имат и равни шансове да спечелят серията. Само че подобен анализ може да бъде напразен дори ако нямат равни шансове, с тази разлика, че ще трябва леко да изменим простите изчисления, които току-що извърших. Всеки резултат ще трябва да бъде преценен според коефициент, описващ неговата относителна вероятност. Ако направите подобен анализ на ситуацията в началото на серията, ще установите, че при серия от 7 мача има сравнително голяма вероятност по-слабият отбор да стане шампион. Например, дори ако единият отбор е достатъчно добър, за да може да гарантира победа над другия в 55 знак за процент от мачовете, по-слабият все пак ще печели серия от 7 мача около 4 от всеки 10 пъти. А ако очакваме по-силният отбор да побеждава по-слабия средно в 2 от всеки 3 срещи помежду им, по-слабият все пак ще печели серия от 7 мача веднъж на всеки 5 пъти. Просто няма начин спортните асоциации да променят това. Ако вземем един асиметричен случай с вероятност 2 към 3, двата отбора би трябвало да изиграят серия от поне 23 мача, за да бъде определен победител с тази. НАР. Статистическа значимост, което означава, че по-слабият отбор ще става шампион в 5 или по-малко процента от случаите, в 5-та глава. А в случай, че единият отбор има преимущество само 55 към 45, най-късата статистически значима световна серия ще трябва да продължи 269 срещи, което ще бъде едно доста досадно начинание. Затова спортните плейофни серии със сигурност могат да бъдат вълнуващи и забавни, но обявяването на световен шампион е много надеждна индикация, че въпросният отбор е най-добрият. Както казах, същият метод може да бъде приложен не само към игрите, хазарта и спорта. Например, той показва, че ако две компании се конкурират помежду си или двама служители се съревновават вътре в една компания, не е изключено да има победители победен през всяко 3 месечие на всяка година, но за да получите надежден отговор за това коя е по-добрата компания или служител само въз основа на регистрирането на победите и загубите, ще трябва да ги сравнявате в продължение на десетилетия и дори векове. Ако например служителът наистина е по-добър и в дългосрочен план ще спечели съревнованието с служител в 60 от всеки 100 случая, то в обикновени серии от по 5 мача по-лошият служител все пак има шанс да печели веднъж на всеки 3 пъти. Опасно е да преценявате нечии способности въз основа на краткосрочни резултати. Всички представени до тук проблеми изискват сравнително прости изчисления, за които не са нужни големи усилия. Когато обаче числата станат по-големи, изчисленията могат да се окажат сложни. Да разгледаме например следния проблем. Организирате сватбено тържество за 100 души, разпределени по 10 на маса. Не можете да сложите братовчет си Род до своята приятелка Еми, тъй като преди 8 години имаха връзка и тя го заряза. От друга страна и Еми, и Летисия искат да седят до готиния братовчет Боби, а би било добре Леля Руд да е на маса, от която да не може да ги чува, защото иначе дуелът от свалки ще бъде храна за клюките на всички празнични вечери през следващите 5 години. Внимателно обмисляте възможностите. Да вземем само първата маса.
колко начина има да изберете 10 души от група от 100. Това е все едно да попитаме по колко начина можете да разпределите 10 инвестиции между 100 взаимни фонда или пък 10 германиеви атома между 100 места в един силициев кристал. Не става въпрос само за проблема с точките, тъй като този тип проблеми непрекъснато се появяват в теорията на случайността. При по-големи числа обаче стават досадно или невъзможно да изброиш възможностите, като ги подредиш една след друга в списък. В това се състои истинското постижение на Паскал, един общо приложим и систематичен подход към изброяването, който ви позволява да изчислите отговора с помощта на формула или да го откриете в таблица. Той се основава на едно странно подреждане на числа под формата на триъгълник. Всъщност изчислителният метод в сърцевината на работата на Паскал бил открит от китайския математик Цзясиян около 1050 година. Запетая на друг китайски математик, Джуша Цзия го публикувал през 1303 година. През 1570 година. Кардано го разгледал в свой труд, но Паскал го вместил в по-голямото цяло на теорията на вероятностите и така не му била приписана почти цялата заслуга. 10-но предхождащата го работа не притеснявала Паскал. Нека никой не твърди, че съм казал нещо ново, пише той в своята автобиография. Организирането на проблема е различно. Когато играем тенис, и двамата играем за една и съща топка, но единият от нас я пласира по-добре. 11 показаното подолу графично изобретение, което Паскал използвал, се нарича триъгълник на Паскал. На илюстрацията съм го отрязал до 10-я ред, но той може да продължава надолу до безкрай. Всъщност е съвсем просто да го продължите, тъй като с изключение на единицата на върха всяко число представлява сбора на двете числа на горния ред, по диагонал вляво и вдясно от него, добавете 0. Ако на съответното място на горния ред няма число, ред 1, 1-1-1, 2-12-1, 3-13-3-1, 4-1-4-6, 4-1, 5-1-5-10-10-5-1, 6-1-6-26-1, 7-1-7-21-35-35-21-7-1, 8-1-8-28-56-70-56-28-8-1, 9-1-9-36-80 и 4-126-6, 126-6, 80, и 4, 30, и 6, 9, 1, 10, 1, 10, 40, и 5, 120, 210, 250, и 2, 210, 120, 40, и 5, 10, 1. Триъгълникът на Паскал. Триъгълникът на Паскал ще ви свърши работа всеки път, когато искате да научите броя начини, по които можете да изберете някакъв брой неща от набор такива неща, които са сравен или по-голям брой. Ето какво ще се получи в случая с гостите на сватбата, за да откриете броя на различните конфигурации от по 10 души, които можете да получите от 100 поканени, трябва да проследите колонката числа вляво от триъгълника, докато не стигнете до реда за обозначение 100. Илюстрираният от мен триъгълник не стига до там, но да си представим, че стига. Първото число в ред 100 ви казва броя начини, по които можете да изберете 0 гости от група от 100. Разбира се, има само един начин, не избирате никого. Това до толкова не зависи от общия брой на гостите, от които избирате, поради което първото число от всеки ред е 1. Второто число от ред 100 ви казва броя начини, по които можете да изберете едно гост от група от 100. Има 100 начина да го направите, можете да изберете само гост 1, или само гост 2 и тази Н. Това се отнася за всички редове и затова второто число от всеки ред е просто номерът на реда. Третото число от всеки ред ви дава броя на различни двойки, които можете да изберете, и тази Н. Следователно числото, което търсим броят на различни групи от по 10 души, които можете да съставите, е 11-тото число в реда. Дори и да бях продължил триъгълника до ред 100, числото би било твърде голямо, за да се побере на страницата. Всъщност, когато някой от гостите на сватбата неизбежно се оплаче от разположението, бихте могли да изтъкнете колко дълго би ви отнело да разгледате всяка една възможност. Ако приемем, че сте отделили по една секунда на всяка, това ще продължи приблизително 10 000 млрд. Години. Разбира се, недоволният гост ще реши, че преувеличавате. За да използваме триъгълника на Паскал, нека за момента приемем, че списъкът с гости се състои от 10 души. При това положение съответстващият ред е последният от илюстрирания от мен триъгълник, обозначен с 10. Числата в този ред отбелязват броя отделни комбинации от 0, 1, 2 и тази Н. Гости, които можете да получите от списък с 10 имена.
Може би ще си спомните, че сте виждали тези числа в примера с теста за шестокласници. Броят начини, по които една ученичка може да отговори грешно на определен брой от 10 въпроса в тест от типа вярно-навярно, е същият като броя начини, по който можете да избирате гости от група от 10 души. Това е една от причините триъгълникът на Паскал да има такава сила. Тази е прилага една и съща математика в много различни ситуации. За примера със световната серия по бейсбол между Атланта Брейвс и Нью Йорк Янкис, при който се занимавахме с досадното изброяване на всички възможности за оставащите 5 мача, вече можем просто да прочетем наред 5 броя начини, по който янките могат да спечелят 0, 1, 2, 3, 4 или 5 мача. 1, 5, 10, 10, 5, 1. За един поглед можем да видим, че шансът на янките да спечелят 2 мача, 10 начина, е 2 пъти по-голям от шанса им да спечелят 1 мач, 5 начина. Веднъж, щом усвоим метода, навсякъде наоколо изникват приложения на триъгълника на Паскал. Порано една моя приятелка работеше за новосъздадена компания за компютърни игри. Често разказваше как директорката на маркетинга, въпреки че признавала, че малките фокусни групи могат да дадат единствено качествени заключения, все пак от време на време се позовавала на убедителното съгласие от 4 към 2 или 5 към 1. Все едно става дума за валидни данни. Да предположим обаче, че разполагате с група от 6 души, която проучва и коментира новия продукт, който разработвате. Да предположим също, че в действителност продуктът е привлекателен за половината население. Колко точно вашата група ще отрази тези предпочитания? В този случай съответстващият ред в триъгълника е този с обозначение 6, който представя възможния брой под групи от 0, 1, 2, 3, 4, 5 и 6 души, чието членове биха могли да харесат или да не харесат вашия продукт. 1, 6, 25, 1. От тези числа виждаме, че има 20 начина, по които членовете на групата могат да се разделят 50 наклонена черта 50 и да отразят точно предпочитанията на населението като общо. Но също така има 1 плюс 6 плюс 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 6 плюс 1 равно 44 начина, при които техният консенсус няма да бъде представителен, независимо дали ще биде за или против. Затова, ако не внимавате, шансовете да бъдете подведени са 44 към 64 или около 2 трети. Този пример не доказва, че съгласието, ако го има, задължително е случайно. Също така обаче не трябва да го приемате за представително. Анализът на Паскал и Ферма се доказал като голяма първа крачка в една последователна математическа теория на случайността. Последното писмо от тяхната прочута кореспонденция носи дата 27 октомври 1654 година. Няколко седмици по-късно Паскал прекарал 2 часа в транс. Някои го разглеждат като мистично преживяване. Други се жалват, че е изгубил здравия си разум. Независимо как ще го опишете, преживяването преобразило Паскал. Тази трансформация щяла да го отведе към още един фундаментален принос към концепцията за случайността. През 1662 година, запетая няколко дни след смъртта на Паскал, слуга забелязал странна подотина в един от неговите жакети. Разпорил подплатата и открил скрити в нея сгънати листа пергамент и хартия. Паскал очевидно ги бил носил със себе си всеки ден през последните 8 години от живота си. На листата с неговия почерк били надраскани поредица думи и изречения с дата 23 ноември 1654 година. Написаното било емоционален разказ за транса, по време на който Бог му се явил и за 2 часа го накарал да се откаже от своя порочен живот. След това откровение Паскал прекъснал връзки с повечето си приятели, наричайки ги ужасни познайници. 12 продал каретата си, конете си, мебелите и библиотеката, всичко за изключение на Библията. Раздал парите си на бедните и си оставил толкова малко, че често му се налагало да проси или да взема назаем, за да си купи храна. Носил железен пояс с обърнати навътре шипове, така че непрекъснато да изпитва неудобство, и натискал шиповете в плътта си всеки път, когато имало опасност да се почувства щастлив. Отрекал се от своите математически и научни изследвания. За своето детско увлечение по геометрията написал следното: почти не си спомням за нещото, наречено геометрия. Вече знам, че геометрията е толкова безполезна. Запетая, че е напълно възможно никога повече да не се сетя за нея. 13. Въпреки това Паскал не спрял да пише. В годините след транса той записвал своите мисли за Бог, религията и живота. По-късно тези записки били публикувани в книга с заглавие «Мисли», която продължава да се преиздава и до ден днешен.
И въпреки, че Паскал се отрекал от математиката, в неговата представа за безсмислието на земния живот присъства едно математическо изложение, в което насочил своето оръжие математическата вероятност право към един богословски въпрос. Този негов принос е също толкова важен, колкото е и поранната му работа върху проблема с точките. Математиката в мисли се съдържа в два ръкописни листа, които са покрити и от двете страни с изписани във всички посоки редове, пълни с изтрити думи и поправки. На тези страници Паскал излага подробно свой анализ на преимуществата и недостатъците на човешкия дълг към Бог, с едно изчислява математически разумността на даден залог. Голямото нововъведение, което прави, е методът за уравновесяване на преимуществата и недостатъците концепция, която днес се нарича математическо очакване. Ето как се развива аргументацията на Паскал. Да предположим, че не знаете дали Бог съществува или не и следователно определете на 50 знак за процент вероятността и на двете възможности. Как следва да прецените тези шансове, когато решавате дали да водите благочестив живот или не? Ако водите праведен живот и Бог съществува, казва Паскал, то наградата ви, вечно щастие е безкрайна. Ако от друга страна Бог не съществува, вашата загуба или липса на възвръщаемост ще бъде малка жертвите, които изисква праведният живот. Според Паскал, за да прецените възможните печалби и загуби, трябва да умножите вероятността на всеки възможен резултат по това какво ще получите от него и след това да ги сумирате, за да получите един вид средна или очаквана печалба. С други думи, математическото очакване на завръщането към благочестието е половин безкрайност. Печалбата, ако Бог съществува, минус половината от по-малко число, загубата, ако Бог не съществува. Паскал знаел достатъчно за безкрайността, за да разбира, че резултатът от това изчисление също е безкрайност и следователно очакваната възвръщаемост на благочестието е безкрайно положителна. При това положение всеки разумен човек, заключава Паскал, трябва да спазва Божиите закони. Днес тази аргументация е известна като облога на Паскал. Очакването е важна концепция не само в хазарта, но и при вземането на решения. Всъщност облокът на Паскал често се разглежда като основополагащ акт на нова математическа дисциплина, наречена теория на игрите – квантитативното изучаване на оптималните стратегии в игрите. Признавам, че този начин на мислене води до пристрастяване и понякога прекалявам. Колко струва този автомат за паркиране? Запетая питам сина си. На знака пише 25 цента. Да, само че веднъж на всеки 20-ти на посещение се връщам по-късно и откривам фиш за глоба от 40 долара, тъй че цената от 25 цента е просто жестока примамка, а моята реална цена е 2,25 долара. Допълнителните 2 долара идват от вероятността 1 към 20 да ме глобят, умножена по 40 долара, колкото е глобата. Запетая ами алеята пред къщи, питам пак сина си, за нея плаща ли се такса? Всъщност живеем в тази къща вече 5 години, което означава, че съм изкарвал колата по алеята приблизително 2400 пъти. Три пъти съм чупил огледалото в стърчещия стълб под оградата на цена 400 долара всяко. Значи можеш да сложиш автомат, казва ми той, и да пускаш по 50 цента всеки път, когато паркираш. Той явно разбира математическото очакване. Освен това ме съветва да се въздържам да ги карам до училище, преди да съм си изпил сутрешното кафе. Дясна кръгла скоба. Ако погледна света през окуляра на математическото очакване, човек често се натъква на изненадващи резултати. Например, едно скорошно лотарийно залагане, което се осъществяваше по пощата, предлагаше голяма награда от 5 мн. Долара. 14 за да спечелиш, просто трябваше да изпратиш по пощата заявка за участие. Нямаше ограничения колко заявки можеш да изпратиш, стига всяка една да е изпратена по-отделно. Очевидно спонсорите очакваха да получат около 200 мн. заявки, тъй като с дребен шрифт отдолу пишеше, че шансовете да спечелите са 1 към 200 милиона. Струва ли си човек да се включи в една подобна безплатна лотария? Ако умножим вероятността за печалба по размера на печалбата, ще открием, че всяка заявка има стойност 1 наклонена черта 40 долара, тази е 2,5 цента далеч по-малко от пощенските разходи по изпращането и всъщност големият печеливш в лотарията беше пощата, която ако предвижданията са се оказали точни изкара близо 80 мн. Долара от пощенски разходи за всичките записвания за участие. Ето още една безумна игра. Да предположим, че щатът Калифорния предложи на своите граждани следното нещо, от всички тези, които похарчат долар или два да участват, говечето няма да получат нищо, един ще получи цяло състояние, а един ще бъде умъртвен насилствено.
Дали някой ще се регистрира за участие? Хората го правят, при това с голям ентусиазъм. Нарича се щатска лотария. Макар че щатите не я рекламират по начина, който си я описах, тя функционира точно така. Тъй като докато един единствен човек печели голямата печалба във всяка игра, милиони участници шофират до мястото, където се продават билети, и обратно, а някои загиват в катастрофи по пътя. Ако използвате статистиката на Националната агенция за безопасността на трафика и направите изчисленията си с оглед някакви предположения относно разстоянието, на което шофира всеки човек, колко билета си купува и колко е средният брой на пострадалите в една катастрофа, ще откриете, че спокойно може да се очаква да има по един смъртен случай на игра. Властите на щата обикновено пренебрегват аргументите относно възможните лоши последствия от лотариите. Това е така, тъй като в по-голямата си част са достатъчно наясно с математическата вероятност, за да се погрижат очакваната печалба за всеки закупен билет тази. Целият награден фонд, разделен на броя на продадените билети да е по-малко от стойността на билета. Това обикновено оставя прилична разлика, която отива в хазната на щата. През 1992 година. Обаче група инвеститори от Мелбърн, Австралия, установили, че лотарията на Вирджиния е нарушила този принцип. Условието да спечелиш било да познаеш 6 печеливши от група от 44 числа. Триъгълникът на Паскал стига да намерите такъв, който да стига до там, ще ви покаже, че съществуват 7 059 052 начина да комбинирате 6 от 44 числа. Джакпотът на лотарията бил 27 долара, а с втората, третата и четвъртата награда се увеличавал до 27 918 561 долара. Хитрите инвеститори са усетили, че ако пуснат по един фиш с всяка от тези 7 059 052 комбинации, то стойността на фишовете ще е равна на тази на джакпота. Значи всеки фиш би струвал около 27,9 мн. Запетай разделени на 7 059 052, тази е около 3,95 долара. И на каква цена с целия си акъл щатът Вирджиния продавал фишовете? На обичайната от 1 долар. Австралийските инвеститори бързо намерили около 2500 малки инвеститори в Австралия, Нова Зеландия, Европа и САЩ, които били готови да заложат по около 3000 долара. Ако планът проработел, възвръщаемостта от тази инвестиция щяла да бъде около 10 800 долара. В него имало няколко рисковани момента. На първо място, тъй като не били единствените, които пускали фишове, не било изключено някой друг играч или дори повече играчи да избере печелившата комбинация. При това положение щяло да се наложи да делят джакпота. От всичките 170 пъти на провеждане на лотарията, 120 пъти нямало победител, 40 пъти имало само един победител и едва 10 пъти имало двама победители. Ако тези данни били точно отражение на техните шансове, значи имало вероятност 120 към 170 да приберат джакпота само за себе си и вероятност 10 към 170 да спечелят само една трета от него. Като преизчислили очакваната печалба с помощ на принципа на Паскал за математическото очакване, те получили резултат 120 наклонена черта 170 27,9 мн. Долара плюс 40. 170 13,95 мн. Долара, плюс 10, 170 6,975 мн. Долара, равно 23,4 мн. Долара. Това означавало 3,31 долара на фиш, което е страхотна възвръщаемост за инвестиция от 1 долар дори след приспадането на разходите. Имало обаче още една голяма опасност – логистичният кошмар по пускането на всички тези фишове преди крайния срок на лотарията. Това можело да доведе до изразходване на голяма част от средствата при риск да не оцелят голямата печалба. Членовете на инвестиционната група се подготвили внимателно. Те попълнили 1,4 мн. Фиша на ръка, каквото било изискването, като всеки фиш съдържал 5 комбинации. Разположили групи участници пред 125 пункта и се обърнали за съдействие към много бакалии, които печелели от всеки пуснат фиш. Целият план се задействал само 72 часа преди крайния срок. Продавачите в бакалиите работили на смени, за да могат да приемат колкото се може повече фишове. Един магазин приел 75 000 фиша през последните 48 часа. Верига магазини приели банков превод за 2,4 мн. Фиша, разпределила приемането между магазините и Нела куриери да ги събират.
Въпреки това в края на краищата времето не стигнало, успели да пуснат само 5 мън. От всичките 7 059 052 фиша, изминали няколко дни след обявяването на печелившата комбинация, но още никой не бил предявил претенции към джакпота. Консорциумът бил спечелил, но това било времето, необходимо за откриването на печелившия фиш. Тогава организаторите на лотарията разбрали какво са направили инвеститорите и отказали да изплатят печалбата. След цял месец юридически боричкания организаторите най-накрая установили, че нямат основателна причина да отказват на групата и в крайна сметка платили. За изучаването на случайността Паскал допринесел както с своите идеи за изчисляване на възможностите, така и с концепцията си за математическото очакване. Кой знае какво още е щял да открие въпреки отричането от математиката, ако бил съхранил здравето си. Това обаче не станало. През юли 1662 година Паскал се разболял сериозно. Лекарите предписали обичайните лекове, пускали му кръв, давали му силни очистителни и му правили клизми. Оправил се за малко, но след това болестта се върнала, съпроводена от силно главоболие, виене на свят и гърчове. Паскал дал обет, че ако оцелее, ще посвети живота си на това да помага на бедните. Поискал да го преместят в болницата за безнадежни случаи, за да бъде сред тях, ако умре, което и станало няколко дни по-късно, през август 1662 година. Запетая на 39 годишна възраст. Аутопсията показала, че причина за смъртта е мозъчен кръвоизлив, но също така открила поражения на черния дроб, стомаха и червата, които обяснявали болестите, измъчвали го през целия му живот. Глава 5. Едни срещу други. Законите за малките и за големите числа. В своята работа Кардано, Галилей и Паскал приемали, че вероятностите, отнасящи се към занимаващите ги проблеми, са известни. Галилей, например, приемал, че има равен шанс зърт да падне на всяка една от шестте си страни. Само че колко непоклатимо е едно подобно познание. Може би заровете на Великия Херцог не са били изработени с цел да благоприятстват една от страните, което обаче не означава, че честната игра е била факт. Галилей е можел да провери своето предположение, като проследи определен брой хвърляния и запише колко често се пада всяка една от страните. Само че ако би повторил опита си неколкократно, той вероятно е щял да открие във всеки един случай не напълно еднакви разпределения, а дори и малките отклонения биха имали значение, като се има предвид незначителната разлика, която е трябвало да обясни. Ако искаме да направим ранните проучвания върху случайността приложими към реалния свят, трябва да разгледаме следния проблем. Каква е връзката между теоретичната вероятност и наблюдаваните резултати? Какво означава от чисто практическа гледна точка да кажем, че шансовете зърт да покаже 2 са 1 към 6? Ако не означава, че във всяка една серия от 6 хвърляния той ще покаже 2 точно един път, то на какво стъпва нашето убеждение, че шансовете да хвърлим 2 наистина са 1 към 6? И какво означава, когато лекарят ни каже, че даден медикамент е ефикасен на 70 знак за процент или че дава сериозни странични ефекти в 1 знак за процент от случаите, или пък когато някое допитване установи, че даден кандидат се ползва с подкрепата на 36 знак за процент от гласоподавателите? Това са сериозни въпроси, които са свързани с изконното значение на концепцията за случайността, концепция, по която математиците още обичат да спорят. През един топъл пролетен ден неотдавна се впуснах в подобен разговор с един статистик, дошъл на посещение от Еврейския университет. Обядвахме и Моше седеше срещу мен на масата в Калифорнийския технологичен институт. Между лъжиците обезмаслено кисело мляко той се обяви в полза на твърдението, че напълно произволни числа не съществуват. Просто няма такова нещо, каза той. Да, разбира се, хората публикуват таблици и пишат компютърни програми, но те просто се заблуждават. Никой не е открил метод за генериране на произволни числа, който да е по-добър от хвърлянето на зарове, а хвърлянето на зарове просто не върши работа. Лява двойна английска кавичка. Моше заразмахва пластмасовата лъжичка срещу мен. Вълнуваше се. Почувствах, че има връзка между неговите чувства към случайността и религиозните му убеждения. Моше е ортодоксален юдаист, а аз знам, че много религиозни хора трудно могат да приемат, че Бог допуска съществуването на случайността. Да предположим, каза ми той, че искаш поредица от непроизволни числа от 1 до 6. Хвърляш зара на пъти и записваш поредицата от на числа, които се получат. Това произволна поредица ли ще бъде? Лява двойна английска кавичка. Не, твърдеше той, тъй като никой не може да създаде съвършения зар. Винаги ще има страни,
които ще имат преимущество за сметка на други страни, може да се наложи да направиш 1000 хвърляния или дори 1 милиард хвърляния, за да забележиш разликата, но в крайна сметка ще я забележиш. Ще получиш повече четворки, отколкото шестици или пък по-малко. Всяко изкуствено приспособление, продължи той, неизбежно страда от този недостатък, тъй като човешките същества не могат да постигнат съвършенството. Но дори ние да не можем, природата го може и наистина произволни събития се случват на атомно ниво. Всъщност именно това стои в основата на квантовата теория, поради което прекарахме останалата част от обяда си в разговори за квантова оптика. Днес най-модерните квантови генератори създават наистина произволни числа от хвърлянията на съвършения квантов зар на майката природа. В миналото необходимото на случайността съвършенство наистина е било недостижима цел. Един от най-креативните подходи се зародил около 1920 година. Едно сред престъпните синдикати в Харлем, Ню Йорк. Тъй като имали ежедневна нужда от 5 произволни числа, за да организират незаконна лотария, гангстерите се подиграли с властите, като използвали последните 5 цифри от баланса на американската хазна. Докато пиша тези редове, правителството на САЩ дължи 8800,50 долара, което е равно на 29679,02 долара на човек. Тази е днешните. Бандити биха могли да си осигурят 5-те числа от дефицита на глава от населението. Запетая само тази. Нар. Бюджетна лотария била в нарушение не само на криминалните закони, но и на научните закони, тъй като според едно правило, кръстено закон на Бенфорд, получените по този кумулативен начин числа не са произволни, а всъщност са с уклон към по-малките цифри. Законът на Бенфорд не е измислен от човек на име Бенфорд, а от американския астроном Саймон Нюкомб. Около 1881 година Нюкомб забелязал, че в книгата с логаритмични таблици страниците, които се отнасят до числа, започващи с 1, били по-замърсени и протрити от тези с числа, започващи с 2 и тази на чак до 9, където страниците се изглеждали направо нови, като предположил, че в дългосрочен план износването е правопропорционално на употребата, Нюкомб заключил от наблюденията си, че учените, с които ползвали една и съща книга, работят с данни, отразяващи подобно разпределение на числата. Настоящето име на закона се появило, когато през 1938 година Франк Бенфорд забелязал същото нещо, когато се загледал внимателно в книгата с логаритмични таблици в изследователската лаборатория на General Electric в Шенектади, щата Ню Йорк. Само че нито един от двамата не доказал закона. Това се случи едва през 1995 година. В едно изследване на математика Тед Хилят от Технологичния институт на Джорджия. Според закона на Бенфорд 9-те цифри съвсем не се явяват за една и съща частота, а всъщност едно стои като първа цифра в данните в около 30 знак за процент от случаите. Цифрата 2 се явява в 18 знак за процент от случаите и тази на до цифрата 9, която застава на първа позиция в около 5 знак за процент от случаите. Подобен закон, макар и не толкова изявен, се наблюдава и при следващите числа. Много видове данни се подчиняват на закона на Бенфорд и това е особено валидно за финансовите данни. Всъщност законът се каше правен по поръчка за пресяването на голям обем финансови данни в търсене на злоупотреби. В един от известните случаи, в които законът намерил приложение, става дума за младия предприемач Кевин Лоренс, който събрал 91 долара, за да създаде верига от високотехнологични фитнес центрове. Две черви в спари, Лоренс се захванал за работа, като назначил един клуб менеджер и изразходил средствата на инвеститорите със същата скорост, с която ги бил събрал. Всичко щяло да бъде чудесно, ако не била една подробност, той и служителите му похарчили по-голямата част от парите не за бизнеса, а за лични нужди. И тъй като щяло да бъде трудно да обяснят като наложителни работни разходи няколко къщи, 20 яхти, 47 автомобила, сред които 5 хамъра, 4 ферарита, 3 Dodge Viper, 2 De Tomaso Pantera и 1 Lamborghini Diablo, 2 часовника Rolex, 1 21 каратова диамантена гривна, 1 самурайски меч за 200 000 долара и 1 индустриална инсталация за захарен памук. Лоренс и приятелчетата му се опитали да покрият следите си, прекървайки парите на инвеститорите през сложна мрежа от банкови сметки и фиктивни компании, за да създадат впечатление за цъфтящ и разрастващ се бизнес. За тяхно нещастие един подозрителен съдебен счетоводител на име Дарел Дорел съставил списък от над 70 000 числа, представящи различните им чекови и банкови трансфери, с
след което сравнил разпределението на цифрите с закона на Бенфорд. Числата на издържали теста. 3. Това, разбира се, било само началото на разследването, но в последствие сагата се разви предсказуемо и завърши един ден преди Деня на благодарността през 2003 година. Обкръжен от адвокатите си и издокаран в светло-синя затворническа униформа, Кевин Лоренс беше осъден на 20 години затвор без право на помилване. Агенцията по приходите също изучава закона на Бенфорд, за да открива данъчни измами. Един изследовател дори го приложил към данъчните декларации на Бил Клинтън за 13 години поред. Те издържали теста. 4. Логично е да предположим, че нито Харлемският синдикат, нито неговите клиенти са забелязали тези закономерности в числата от лотарията. Но ако си представим, че хора като Нюкомб, Бенфорд и Хилет бяха играли в тази лотария, те биха могли да използват закона на Бенфорд, за да залагат на печеливши числа и да си докарат приличен бонус към академичните си заплати. През 1947 година, учените от Rand Corporation имали нужда от голяма таблица с произволни числа за далеч по-благородни цели, да се опитат да открият приблизителни решения на някои математически уравнения, като приложат техника, сполучливо кръстена метода Монте Карло. За да получат тези числа, учените използвали генериран по електронен път шум един вид електронна рулетка. Дали електронният шум е произволен? Този въпрос е също толкова тънък, колкото е и самата дефиниция за произволност. През 1896 година, американският философ Чарлз Сандърс Пиърс написал, че произволна извадка е такава извадка, която е получена според предписание или метод, който, ако бъде приложен отново и отново безброй много пъти в дългосрочен план ще даде резултати, при които от даден набор примери всеки един ще бъде изтъглян със същата частота, с която ще бъде изтъглян и всеки един от останалите. 5. Това се нарича частотна интерпретация на произволността. Основната и алтернатива е субективната интерпретация. Докато при частотната интерпретация човек преценява една извадка според начина, по който се проявява, при субективната интерпретация преценката се основава на начина, по който е създадена извадката. Според субективната интерпретация един набор числа може да се разглежда като произволен, ако човек или не знае, или не може да предвиди как ще се случи процесът, който го поражда. Разликата между двете интерпретации е по-нюансирана, отколкото изглежда на пръв поглед. Например, в един съвършен свят хвърлянето на зар ще бъде произволно по първата дефиниция, но не и по втората, тъй като всички резултати ще бъдат еднакво вероятни, но ние бихме могли, във въпросния съвършен свят, да използваме своите точни познания относно физическите условия и законите на физиката, за да определим преди всяко хвърляне как точно ще се приземи зарът. От друга страна, в несъвършения реален свят хвърлянето на зара е произволно според втората дефиниция, но не и според първата. Това е така, защото както изтъкна Моше вследствие от несъвършенствата си зар няма да се приземява на всяка една страна за еднаква частота. Въпреки това ние самите имаме ограничения и няма как да знаем предварително кои страни имат преимущества пред останалите. За да преценят дали тяхната таблица е произволна, учените от Ранд я подложили на различни тестове. При повнимателен анализ се оказало, че подобно на архетипно несъвършения зар на Моше и тяхната система не е безпристрастна. 6 учените от Ран допълнително я усъвършенствали, но така и не успели да премахнат напълно закономерностите. Може да ви се стори иронично, но, както каза Моше, пълният хаос също е вид съвършенство. И все пак числата на Ранд се оказали достатъчно произволни, за да вършат работа, и през 1955 година. Компанията ги публикувала под грабващото заглавие 1 милион произволни числа. В своето изследване учените от Ранд се натъкнали на проблема на рулетката, който бил открит в леко абстрактен смисъл почти век порано от един англичанин на име Джозеф Джагър. 7. Джагър бил инженер и механик в една фабрика за памук в Йоркшир, поради което имал интуитивен усет към възможностите и недостатъците на машините. Един ден през 1873 година, той пренасочил своята интуиция и плодовит ум от памука към парите. Запитал се доколко съвършено всъщност работи една рулетка в Монте Карло. Рулетката според легендата е изобретена от Блез Паскал, докато се занимавал с идеята за вечен двигател представлява най-просто казано голяма купа с деления, наречени сектори, които са оформени като тънки резани торта. Когато колелото се върти, топчето първоначално подскача през ръбовете, но най-накрая спира в едно от отделенията, които са номерирани от 1 до 36, плюс 0 и 0, 0 в американската рулетка.
Задачата на залъгащия е проста да познае в кое отделение ще спре топчето. Съществуването на рулетката е доста добро доказателство за това, че не съществуват истински медиуми, тъй като ако заложиш $1 на някое деление и го познаеш, банката ще ти плати $35, плюс твоя първоначален залог. Ако наистина имаше медиуми, щяхте да ги откриете именно на подобни места, където щяха да скачат и купонясват сред купища пари, а не в интернет сайтове като Зелда, която знае и вижда всичко, който предлага 24-часови онлайн любовни съвети в конкуренция за още 1,2 му. Интернет медиуми, според Google. За нещастие за мен и бъдещето, а все повече и миналото изглеждат заболени в плътна мъгла. При все това знам едно нещо, шансовете ми да загубя на европейска рулетка са 36/37, а шансовете ми да спечеля 1/37. Това означава, че за всеки долар, който заложа, казиното печели 36/37 $1, 1/37 $35. Това се равнява на 1/37 долара или 2,7 цента. В зависимост от моята душевна нагласа това е или цената, която плащам за удоволствието да гледам как едно малко топче подскача по голямо лъскаво колело, или пък цената, която плащам за вероятността да ме удари гръм от ясно небе, в добрия смисъл на думата. Или поне се предполага да е така. А така ли е наистина? Само ако рулетката е съвършено балансирана, помислил си Джагър, а той имал достатъчно опит с машините, за да споделя гледната точка на Моше. Бил готов да се обзаложи, че не е така. Затова събрал спестяванията си, заминал за Монте Карло и наел 6 помощници по един за всяка една от рулетките в казиното. Всеки ден неговите помощници наблюдавали рулетките и записвали всяко число, което се падало в рамките на 12-часовия работен ден на казиното. Всяка нощ Джагър анализирал числата в хотелската си стая. След 6 дни той не бил отчел никакви закономерности при 5 от рулетките, но при 6-та 9 числа се падали видимо по-често от останалите. Затова на 7-я ден Джагър се отправил към казиното и започнал да залага големи суми на 9-те печеливши числа. 7, 8, 9, 17, 18, 19, 22, 28 и 29. Когато казиното затворило вечерта, Джагър бил с $70 000 напред. Успехите му не останали незабелязани. Други клиенти започнали да се тълпят на масата, за да заложат своите пари и също да получат дял от печалбата. Освен това налетели инспекторите на казиното, които се опитвали да разгадаят системата му или, още по-добре, да го хванат в измама. На 4-я ден Джагър бил събрал $300 000 и управата на казиното отчаяно искала да се отърве от загадъчния клиент или поне да усуети играта му. Нищо чудно за тази работа да се е погрижил някой як тип от Бруклин. Всъщност служителите на казиното направили нещо далеч по-умно. На 5-я ден Джагър започнал да губи. Подобно на печеленето му, и това не било нещо, което човек забелязва веднага. Както преди, така и след като пуснал в действие своята стратегия, той понякога печелел и понякога губел, просто този път губел по-често, отколкото печелел, докато порано било обратното. При малката разлика на казиното човек трябвало да залага твърде упорито, за да загуби състояние като това на Джагър, но той нямал намерение да се отказва, след като вече 4 дни прибирал парите на казиното. Когато най-накрая забелязал, че късметът му изневерява, Джагър вече бил загубил половината си богатство. Човек би си представил, че настроението му, да не говорим за това на неговите помощници, е било доста кисело. Как така планът му се провалил? Най-накрая Джагър направил едно проникновено наблюдение. През десетките часове, които прекарал в печелене, той бил забелязал една малка дръскотина на колелото на рулетката. Сега вече дръскотината я нямало. Дали управата не е била така благородна да я отстрани, така че той още по-елегантно да може да доведе казиното до фалит? Едва ли, помислил си Джагър и огледал другите рулетки. На една от тях имало дръскотина. Ръководството на казиното правилно било отгатнало, че успехите на Джагър имат някаква връзка с рулетката, на която играе, и през нощта я сменили с друга. Джагър се преместил и отново започнал да печели. Скоро си върнал загубените пари и продължил нататък, като стигнал до почти 500 000. За нещастие на Джагър, управата на казиното най-накрая разгадала стратегията му и измислила нов начин да го спре. Решили всяка вечер след работно време да изместват пръкчегата по колелото, така че всеки ден неговият дисбаланс да благоприятства различни числа, които Джагър не знаел. Той отново започнал да губи и накрая се отказал. В
края на своята хазартна кариера той си тръгнал от Монте Карло с 325 000 долара в брой с днешна равностойност около 5 млн. Долара. Когато се прибрал, напуснал работата си в фабриката и инвестирал парите си в недвижима собственост. Може би ще ви се стори, че планът на Джагър е бил напълно сигурен, но всъщност не е така. Тъй като дори на една идеално балансирана рулетка топчето няма да спира за еднаква частота на 0, 1, 2, 3 и тази. На. Все едно тези понапред учтиво изчакват изостаналите да ги настигнат. Няма как някои числа да не се падат по-често, а други съответно по-рядко, така че дори и след 6-дневно наблюдение имало шанс Джагър да е сбъркал. По-голямата честота на някои числа можела да се дължи изцяло на случайността и да не отразява по-голема вероятност да се паднат. Това означава, че Джагър също е бил изправен пред въпроса, който си зададохме в началото на тази глава. Като вземем предвид набора от присъщи вероятности, доколко можем да очакваме, че нашите наблюдения върху една система ще отразяват тези вероятности? Точно както работата на Паскал станала възможна в новия революционен климат в науката, така и този въпрос щял да намери отговора си насред друга революция, този път в математиката и изобретяването на висшата математика. През 1680 година. Голяма комета преминала през съседни области на Слънчевата система достатъчно близо, така че незначителното количество слънчева светлина, отразена от нейната повърхност, да я превърне в ярко тяло в нощното небе на нашата планета. Тя била забелязана за първи път в този отрязък от земната орбита, който наричаме ноември, и през следващите месеци се превърнала в обект на интензивно изучаване, а пътят й бил описан в големи подробности. През 1687 година Исак Нютон използвал данните като пример за нагледната работа на неговия закон за обратните квадрати. А през една ясна нощ над онази част от земната повърхност, известна като Базел в Швейцария, поглед към нея бил обърнал още един човек, един млад богослов, комуто съдбата била отредила величие. Докато се взирал в ярката неясна светлина на кометата, той установил, че иска да посвети живота си не на църквата, а на математиката. Осем от това осъзнаване избояла не само кариерата на самия Якоб Бърнули, но и нещо, което щяло да се превърне в най-великото родословие в историята на математиката. За век и половина между раждането на Якоб и 1800 година, родът Бърнули дал на света много потомци, близо половината от които били много даровити. Сред тях имало 8 видни математици, трима от които – Якоб, неговият помалък брат Йохан и Даниел, синът на Йохан. Днес нареждаме сред най-великите математици на всички времена. По това време богословите и обикновените хора възприемали кометите като знак за божествен гняв, а Бог трябва да е бил твърде ядосан, за да създаде точно тази, тъй като тя заемала повече от половината видимо небе. Един проповедник я нарекал небесното предупреждение на всемогъщия и пресвет Бог, който го е изписал и разкрил пред погледа на безсилния и грешен човешки род. Тя вещаела, написал той, важни промени в духа на земните дела в страната и града. 9. Якоб Бърнули не споделял тази гледна точка. През 1681 година той публикувал памфлет, озаглавен ново открит метод за това как пътят на една комета или опашата звезда може да бъде сведен до няколко фундаментални закона и появата и да бъде предсказана. Бърнули изпреварил с 6 години работата на Нютон върху кометата, или поне щял да го изпревари, ако теорията му била вярна. Макар и да не било така, публичното заявление, че кометите се подчиняват на природните закони, а не на Божиите прищевки, било твърде смела постъпка. Още повече ако се има предвид, че предходната година почти половин век след осъждането на Галилей, Петър Мегерлин, професор по математика в Базелския университет, бил подложен на яростна атака от богословите, задето е приел системата на Коперник, и му било забранено да преподава в университета. Огромна пропаст заела между учените математици и богословите в Базел, а Бърнули очевидно бил избрал страната на учените. Скоро талантът на Бърнули му спечелил топъл прием в математическата общност и когато Мегерлин починал през 1686 година. Запетая именно той наследил мястото му като професор по математика. По това време Бърнули се занимавал с проблеми, свързани с игрите на късмета. Огромно влияние върху него оказал холандският математик и учен Кристиан Хюйгенс, който освен че усъвършенствал телескопа, станал първият човек, разбрал пръстените на Сатурн, създал първия часовник с махало, използвайки идеите на Галилей, и допринесъл за развитието на вълновата теория за светлината, също така написал математически учебник,
посветен на вероятностите и вдъхновен от идеите на Паскал и Ферма. Бернули на свой ред се вдъхновил от книгата на Хюйгенс, но въпреки това смятал неговата теория за твърде ограничена. Може би вършел работа при игрите на късмета, но какво да кажем за други, по-субективни аспекти на живота? Как е възможно да определиш доколко е вероятно показанията в съда да са достоверни? Или кой е по-добър играч на голф, английският крал Чарлз или шотландската кралица Мери? И двамата били страстни играчи. Запетая Бернули смятал, че за да може едно решение да има рационални основания, то е необходим надежден и математически начин за определяне на вероятностите. Този негов възглед отразявал културата на епохата, през която това, човек да ръководи делата си с оглед отчитане на вероятностите, се смятало за признак на разумност. Само че според Бернули ограниченията на старата теория за случайността не се свеждали само до субективността. Освен това разбирал, че теорията не е измислена с оглед ситуации на пълно незнание, в които вероятността на различните изходи по принцип може да бъде определена, но на практика не се знае. Това е въпросът, който аз обсъждах с Моше и пред който бил изправен и Джагър. Какви са шансовете да хвърлиш несъвършен зар и да оцелиш шестица? Какви са шансовете да се заразиш от чума? Каква е вероятността бронята ти да издържи на удара на противниковия меч? Бернули смятал, че както в субективните, така и в несигурните ситуации би било безумно да очакваш да имаш някакво предварително познание относно вероятностите, за което ставало дума в книгата на Хюйгенс. 10. Бернули стигнал до същия отговор, който по-късно приложил на дело и Джагър. Вместо да зависим от предварително оповестените ни вероятности, ние трябва да ги открием посредством наблюдения. Тъй като бил математик, той искал да прецизира идеята. При условие, че сте наблюдавали определен брой завъртания на рулетката, с каква точност и с каква достоверност бихте могли да определите характерните за нея вероятности? Ще се върнем към тези въпроси в следващата глава, но те не са точно въпросите, на които Бернули е можел да отговори. Вместо това той си задал един много сходен въпрос, доколко при същите вероятности намират отражение в реалните резултати? Бернули намирал за очевидно, че за основание можем да очакваме за увеличаването на броя на експериментите наблюдаваните частоти да отразяват все по-точно и по-точно при същите за тях вероятности. Той със сигурност не бил първият, който смятал така. Той обаче първи подходил формално към проблема, за да превърне идеята в доказателство и да го квантифицира. Той се запитал колко експеримента са необходими и доколко можем да бъдем сигурни. Освен това Бернули първи оценил важността на една нова дисциплина – висшата математика за разрешаването на тези проблеми. Годината, в която Бернули станал професор в Базел, се оказала повратна в историята на математиката. Това била годината, в която Готфрид Лайбниц публикувал своята революционна статия, излагаща принципите на интегралното смятане допълнението към статията му от 1684 година. За диференциалното смятане. През 1687 година, Нютон щял да публикува собственото си виждане по въпроса в своя труд «Философии Натурелис принципи и месеметика» или «Математически принципи на натурфилософията». Тези важни крачки напред осигурили ключа за работата на Бернули върху произволните процеси. По времето, когато Лайбниц и Нютон публикували трудовете си, те вече били работили по въпроса години наред, но почти едновременните публикации нямало как да не предизвикат спор относно кому трябва да се припише заслугата за идеята. Великият математик Карл Пиърсън, с който ще се срещнем отново в 8 глава, казва, че репутацията на математиците остава в историята не с това, което са направили, а с това, което техните съвременници са им приписали. 11 Нютон и Лайбниц сигурно биха се съгласили. Във всеки случай нито един от тях не бил готов да се откаже от битката и последвалият конфликт е известен със своята ожесточеност. По онова време изходът останал неясен. Германците и швейцарците изучавали висшата математика от работата на Лайбниц, а англичаните и голяма част от французите от тази на Нютон. От съвременна гледна точка разликата между двете е незначителна, но в дългосрочен план често се отдава по-голямо значение на приноса на Нютон, тъй като изглежда идеята наистина му била хрумнала порано и защото в своите принципи той използвал изобретението си, за да създаде модерната физика. Така принципите се превърнали в може би най-великия научен труд, писан някога. От своя страна Лайбниц създал по-добра система за означаване и днес във висшата математика често си служим с неговите символи. И двете публикации били изключително трудни за четене. Освен че са най-великият научен труд на всички времена,
Нютоновите принципи са определени като една от най-трудните за възприемане книги, писани някога. 12. Според един от биографите на Якоб Бернули, никой не разбирал работата и на Лайбниц. Освен че била неясна, тя също така била пълна с печатни грешки. Йохан, братът на Якоб, я нарекал загадка, а не обяснение. 13. Всъщност и двата труда били толкова неразбираеми, че някои изследователи са предположили, че не е изключено от двамата автори нарочно да са написали така книгите си, за да държат на страна аматьорите. Само че тази загадъчност се оказала предимство за Якоб Бернули, тъй като тя му помагала да отсее семето от плявата, а неговият интелект го отнесел към първата категория. Веднъж разшифровал идеите на Лайбниц, той разполагал за оръжие, достъпно за шепа хора по целия свят, а с него лесно можел да разреши проблеми, които почти не били по силите на околните. Наборът от концепции, които са в основата както на висшата математика, така и на работата на Бернули, се състои от радицата, реда и границата. За един математик терминът радица означава общо взето същото, което и за всеки човек, подредена поредица от елементи, например точки или числа. Редът е просто сумата от една редица числа. И в най-общи линии, ако елементите от една редица водят на някъде към конкретна крайна точка или число, то това се нарича граница на редицата. Въпреки че висшата математика допълнително усъвършенствала разбирането на редиците, тази идея, подобно на много други, вече е била позната на древните гърци. Всъщност през Хере. Гръцкият философ Зенон използвал една любопитна редица, за да формулира апория или логически парадокс, който и до днес се дискутира от студентите по философия, особено на няколко бири. Зеноновият парадокс гласи следното. Представете си, че една студентка иска да пристъпи към вратата, която е на един метър от нея. Тук избираме метър единствено заради удобството, но същото е валидно и за един километър или което и да било друго разстояние. Запетая само, че преди да стигне до вратата, тя първо трябва да стигне до средата на разстоянието. Но преди да стигне до средата, тя трябва да стигне до средата на разстоянието до средата тази. Да измине една четвърт от него. Това може да продължи до безкрайност. С други думи, за да достигне до крайната цел, тя трябва да измине поредица от разстояния. 1-2 минути, 1-4 минути, 1-8 минута, 1-16 минута и тази. Според Зенон. Тъй като тази редица може да бъде продължена до безкрайност, студентката ще трябва да измине безкрайна поредица от крайни разстояния, което би трябвало да отнеме безкрайно дълго време. Заключението на Зенон – никога не можеш да стигнеш до никъде. През вековете различни философи от Аристотел до Кант са обсъждали тази задънена улица. Циник Диоген избрал емпиричния подход, той просто направил няколко крачки, след което заявил, че нещата всъщност се движат. На тези сред нас, които не се занимаваме с философия, това вероятно ще се стори доста добър отговор. Той обаче не би впечатлил Зенон. Философът ясно съзнавал сблъсъка между своето логическо доказателство и данните, които получавал от сетивата си, просто за разлика от Диоген той се доверявал повече на логиката. Освен това Зенон не просто се намирал на приказка. Дори и Диоген би признал, че неговият отговор ни изправя пред един озадачаващ и, както се оказва, много дълбок въпрос. Ако нашите сетивни възприятия са верни, какво не е наред на логиката на Зенон? Да погледнем редицата от разстояния в парадокса на Зенон. 1-2 минути, 1-4 минути, 1-8 минута, 1-16 минута и тази. Като инкрементите стават все по-малки. Тази последователност има безкраен брой членове, поради което не можем да изчислим сбора им, като просто ги съберем. Можем обаче да забележим, че макар да са безброй много, тези елементи стават все по-малки. Възможно ли е да има краен баланс между безкрайния поток от елементи и техния безкрайно намаляващ размер? Точно на този въпрос трябва да отговорим, като използваме концепциите за редица, ред и граница. За да разберем как точно работи, нека вместо да се опитваме да изчислим колко далеч е стигнала студентката след целия безкрай на зеноновите интервали, да разгледаме по-отделно всеки интервал. Ето изминатите разстояния на студентката след първите няколко интервала. След първия интервал. 1-2 минути. След втория интервал. 1-2 минути плюс 1-4 минути равно 3-4 минути. След третия интервал. 1-2 минути плюс 1-4 минути плюс 1-8 минута равно 7-8 минута. След четвъртия интервал. 1-2 минути плюс 1-4 минути плюс 1-8 минута плюс 1/16 минута. В тези числа се наблюдава определен модел. 1-2 минути,
3-4 минути, 7-8 минута, 16 минута. Знаменателят се умножава по 2, а числителят е с 1 по-малък от знаменателя. Следвайки модела, можем да предположим, че след 10 интервала студентката ще е изминала 1023-1024 минути, след 21.04.8575 наклонена черта 1.04.8576 минута. И тази на този модел ясно показва, че Зенон е прав в това, че колкото повече интервали включим, толкова по-голяма сума от разстояние ще получим. Той обаче не е прав за друго, че въпросната сума клони към безкрайност. Всъщност тя клони към едно или, както би казал един математик, една минута е границата на тази редица от разстояния. Това изглежда напълно смислено, тъй като въпреки че Зенон е накъсал пътуването и на безкраен брой интервали студентката в крайна сметка цели да измине само един метър. Парадоксът на Зенон се отнася до количеството време, необходимо за изминаването на пътя, а не до изминатото разстояние. Ако студентката бъде принудена да покрие с отделно движение всеки един от интервалите на Зенон, това наистина би и създало затруднения с времето, да не говорим, че ще и се наложи да преодолее трудностите, свързани с правенето на крачки от по под 1 мм. Точка. Ако обаче и позволим да се движи с постоянна скорост, без да трябва да спира на всеки от въображаемите гранични пунктове на Зенона, защо не? Запетаято времето до изминаването на всеки един от интервалите на Зенон ще бъде пропорционално на разстоянието, изминато в този интервал. И тъй като общото разстояние е крайно, което се отнася и за общото време, то за щастие на всички ни движението в крайна сметка е възможно. Въпреки че модерната концепция за границата била създадена много след времето на Зенон, а и след това на Бернули появила се през XV.14 именно тази концепция вдъхва живот на висшата математика. Именно с нейна помощ Якоб Бернули атакувал връзката между вероятности и наблюдения. В частност Бернули се заел да разбере какво се случва на границата на произволно голям брой последователни наблюдения. Ако хвърлите една идеално балансирана монета 10 пъти, може да ви се паднат 7 пъти ези. Ако обаче я хвърлите един зилион пъти, най-вероятно броят на резултатите ще е много близо до 50%. През 40-те години на XXV, един южноафрикански математик на име Джон Керич решил да подложи това на практически тест, като хвърля една монета едва ли не един зилион пъти, всъщност само 10 000 записва резултата след всяко хвърляне. Сигурно си мислите, че Керич е можел да се занимава с нещо посмислено? Само че по това време той бил военнопленник, тъй като имал лошия късмет да е на посещение в Копенхаген, когато германците нападнали Дания през април 1940 година. Според данните на Керич, след 100 хвърляния дялът на резултатите си бил едва 44%. Когато обаче хвърлянията станали 10 000, той бил много поблизо до средата 50,67%. Как може да бъде квантифициран този феномен? В отговора на този въпрос се състои постижението на Бернули. Според Иер Голям на Хакинг, историк и философ на науката, работата на Бернули се появила пред обществеността като блестящо предзнаменование на всичко, което знаем днес за нея, нейната математическа задълбоченост, безграничните и практически приложения, смущаващата и двойственост и непрекъснатото подканяне към философски размисъл. Това било раждането на вероятността. Според по-скромните думи на Бернули, работата му се доказала като нещо ново и много полезно. Освен това било усилие, продължава той, което го изправило пред изключителни трудности. 16 работил върху нея 20 години. Якоб Бернули кръстил върховата точка на своите 20 годишни усилия златната теорема. Модерните и варианти, които се различават по своите технически нюанси, носят различни наименования – теоремата на Бернули, законът за големите числа или слабият закон за големите числа. Изразът закон за големите числа се използва, тъй като, както видяхме, теоремата на Бернули се отнася до начина, по който резултатите отразяват при същите вероятности, когато направим голям брой наблюдения. Ние обаче ще се придържаме към терминологията на самия Бернули и ще наричаме теоремата му златната теорема, тъй като ще я разгледаме в първоначалната й форма. 17. Въпреки че интересите на Бернули били насочени към приложенията в реалния свят, в някои от неговите любими примери се появява нещо, което отсъства от повечето домове – урна, пълна с разноцветни камъчета. В един от своите сценарии той си представил урна с 3000 година бели и 2000 черни камъчета, тази е
със съотношение от 60 знак за процент бяло към 40 знак за процент черно. Според този пример човек свързани очи трябва да извади от урната определен брой камъчета, само че с замянат. Е, запетая като преди всяко следващо тегляне замени изваденото камъче с ново, за да не се промени съотношението 3:2. При това положение при урните шансове да изтеглиш бяло камъче са 3 към 5 или 60%. Затова и основният въпрос, който си поставя Бърнули с този пример, е доколко стриктно трябва да очакваме дялът на извадените бели камъчета да съответства на това съотношение, както и с каква вероятност. Примерът с урната е добър, тъй като същата математика, която описва ваденето на камъчета от урна, може да се използва за описването на всяка поредица експерименти, в която всеки експеримент има два възможни резултата, поне докато тези резултати са случайни и експериментите се провеждат независимо един от друг. Днес подобни експерименти се наричат експерименти на Бърнули. А поредицата от експерименти на Бърнули се нарича процес на Бърнули. Когато един експеримент има два случайни резултата, често единият бива кръстен условно успех, а другият неуспех. Това обозначаване не трябва да се приема буквално и понякога няма нищо общо с всекидневното значение на тези думи, например в смисъла, че ако ти се иска да прочетеш тази книга на един дъх, то тя е успех, но ако я използваш, за да топлиш себе си и любимия човек, след като цепениците за камината са свършили, значи е неуспех. Хвърлянето на езитора, изборът да гласуваш за кандидата или кандидат 3, раждането на момче или момиче, решението да купиш или да не купиш нещо, да се излекуваш или да не се излекуваш или дори да оживееш, или да умреш, всичко това са примери за опити на Бърнули. Действията, които могат да имат повече резултати, също могат да бъдат моделирани като експерименти на Бърнули, стига въпросът, който задавате, да може да бъде формулиран така, че да получи отговор да или не. Например, дали резултатът от хвърлянето на зара е 4, или останал ли е някакъв лед на Северния полюс. Точка. И така, макар че Бърнули пише за урни с камъчета, всичките му примери са валидни и за тези, както и за множество други аналогични ситуации. След като сме разбрали това, можем да се върнем при урната, в която 60 знак за процент от камъчетата са бели. Ако извадите от урната 100 камъчета, с замяна, не е изключено да откриете, че точно 60 от тях са бели. Само че също така може да сте оцелили само 50 или пък 59 бели камъчета. Какви са шансовете да извадите между 58 знак за процент и 62 знак за процент бели камъчета? А какви са шансовете да извадите между 59 знак за процент и 61%? Доколко посигурни ще бъдете, ако извадите не просто 100, ами 1000 или 1 милион камъчета? Никога няма да можете да бъдете 100 знак за процент сигурни, но можете ли да извадите достатъчно камъчета, за да си осигурите 99,9,9,9,9 знак за процент сигурност, че ще извадите например между 59,9 знак за процент и 60,1 знак за процент бели камъчета? Златната теорема на Бърнули се занимава точно с такива въпроси. За да приложите златната теорема, трябва да направите два избора. Първо трябва да заложите толеранс на грешката. Колко близо искате да са резултатите от вашия експеримент до при същото съотношение от 60%? Трябва да изберете някакъв интервал, например плюс-минус 1 знак за процент, 2 знак за процент или 0.00001%. На второ място трябва да уточните какъв е толеранс за несигурност. Никога не можете да бъдете 100 знак за процент сигурни, че един експеримент ще даде точно желания от вас резултат. Но можете да направите така, че да получите задоволителен резултат в 99 от 100 пъти или в 999 от 1000 година пъти. Златната теорема ви казва, че винаги е възможно да извадиш достатъчно камъчета, за да си почти сигурен, че процентът на белите сред тях ще бъде приблизително 60 знак за процент, независимо колко взискателни ще биде. Те в своята лична дефиниция за почти сигурен или приблизително. Освен това ви дава числова формула за изчисляването на броя експерименти, които ще са достатъчно според съответната дефиниция. Първата част от закона била концептуален триумф и само тя се е запазила в съвременните варианти на теоремата. Що се отнася до втората част формулата на Бърнули, важно е да разберем, че макар че златната теорема посочва брой експерименти, които ще са достатъчни за постигането на вашите цели за точност и сигурност, тя не твърди, че не можете да постигнете същите цели с по-малък брой опити.
Това не оказва влияние на първата част от теоремата, за която е достатъчно просто да знаем, че посоченият брой опити е краен. Нобър Нули също така имал за цел посоченият от неговата формула брой да може да се използва на практика. За нещастие това не е така в повечето му практически приложения. Да вземем например един числов пример, който самият Бернули е дал, макар че аз съм променил контекста. Да предположим, че 60 знак за процент от базелските гласоподаватели подкрепят кмета. Колко хора трябва да включите в едно допитване, за да имате 99,9 знак за процент шанс да откриете, че подкрепата за кмета е между 58 и 62 знак за процент? Е, да имате резултат с точност плюс-минус 2%. За да следваме примера на Бернули, ще предположим, че хората от допитването са избрани произволно, но с замяна. Запетая отговорът е 25 550 души, което по времето на Бернули общо взето се е равнявало на цялото население на Базел. Бернули чудесно разбирал, че подобен брой е непрактичен. Освен това знаел, че професионалните комарджии могат интуитивно да предугадят шансовете си за успех в една нова игра въз основа на далеч по-малко, със сигурност на хиляди, предварителни игри. Една от причините калкулацията на Бернули да е толкова далеч от оптималното се дължи на това, че неговото доказателство се основава на много приближения. Друга причина е изборът на 99,9 знак за процент като стандарт за сигурност тази. Е, той изисква да получи грешен отговор. Е, отговор, който се различава с повече от 2 знак за процент от реалния, при по-малко от 1 от 1000 година опита. Това е твърде взискателен стандарт. Бернули го нарекал морална сигурност, с което има предвид степента на сигурност, от която един разсъдлив човек би има нужда, за да вземе рационално решение. Можем да вземем като мерило за това колко са се променили времената факта, че днес сме се отказали от идеята за морална сигурност в полза на нещо, което вече срещнахме в предходната глава статистическата значимост, което означава отговорът да бъде грешен при по-малко от 1 от 20 опита. С днешните статистически методи статистиците са показали, че в едно допитване като описаното по-горе можете да получите статистически значим резултат с точност плюс-минус 5 знак за процент, ако включите едва 370 участници. Ако се допитате до 1000 година души, можете да постигнете 90 знак за процент вероятност да се доближите с плюс-минус 2 знак за процент до реалния резултат, 60 знак за процент подкрепа за кмета на Базел. Но въпреки своите ограничения, златната теорема на Бернули представлява крайъгълен камък, тъй като показала поне на теория, че една достатъчно голяма извадка почти със сигурност ще отрази деленията в изследваната популация. В реалния живот не се случва често да наблюдаваме хиляди и хиляди пъти действията на някого или на нещо. Затова, дори и Бернули да е заложил един прекомерно строг стандарт за сигурност, в редица ситуации от реалния живот ние често правим обратната грешка. Приемаме, че една извадка или поредица опити е представителна за по-голямата картина, докато тя всъщност е твърде малка, за да е надеждна. Например, ако бихте запитали точно 5 граждани на Базел от времето на Бернули, то едно изчисление като разгледаните в четвърта глава ще покаже, че шансовете да установите, че 60 знак за процент от извадката, 3 души, подкрепят кмета, са едва 1:3. Само 1:3. Не би ли трябвало истинският относителен дял на подкрепящите кмета да е най-вероятният резултат, когато се допитвате до група гласоподаватели? Всъщност именно 1:3 е най-вероятният резултат. Шансовете да откриете 0, 1, 2, 4 или 5 подкрепящи кмета са по-ниски от тези да откриете 3. Въпреки това е малко вероятно да откриете 3 души, които ще гласуват за кмета. Тъй като има толкова много непредставителни възможности, сумата от техните шансове е два пъти по-голяма от шанса вашето допитване да установи източност на настроенията сред населението. И така, при група от 5 души в 2 от всеки 3 случая ще откривате грешното съотношение. Всъщност в около 1 от 10 пъти ще откриете пълно единодушие между петимата, независимо дали в подкрепа на кмета или не. Затова ако решите да се доверите на извадка от 5 души съществува голяма вероятност сериозно да над или подцените реалната популярност на кмета. Погрешната идея или лъжливата интуиция, че една малка извадка отразява точно при същите вероятности е толкова разпространена, че Канеман и Тверски са и дали име «закон за малките числа». 18. Законът за малките числа всъщност не е закон, а саркастично определение, което описва погрешните опити да бъде приложен законът за големите числа в случаи, когато числата не са големи. Ако хората прилагаха,
Погрешния закон за малките числа само към урни с камъчета, то той нямаше да има кой знае какво въздействие, но както вече казахме, много събития в живота ни представляват процеси на Бърнули, поради което нашата интуиция често ни кара да интерпретираме погрешно видяното. Именно по тази причина, както ви показах в първа глава, когато хората видят по-успешните години на менеджери като Шери Лансинг и Марк Кантън, те приемат, че постигнатото от тях в миналото е точно предвиждане за това какво ще постигнат в бъдещето. Нека приложим тези идеи към един пример, който споменах мимоходом в четвърта глава – ситуацията, в която две компании или двама служители в една компания се съревновават един срещу друг. Да вземем например изпълнителните директори на компаниите от класацията Fortune 500. Да приемем, че въз основа на своите познания и способности всеки един директор има определена вероятност да бъде успешен през всяка една година, независимо как съответната компания си представя успеха. За да упростим нещата, нека приемем, че успешните години на тези директори се случват със същата честота като белите камъчета и подръжниците на кмета, тази е 60%. Дали реалното число ще бъде малко по-голямо или по-малко не влияе на валидността на аргумента. Запетая, това означава ли, че трябва да очакваме, че в даден 5 годишен период един изпълнителен директор ще има точно 3 добри години? Не. Както показаха предходните анализи, дори и всичките изпълнителни директори да имат непоклатима успеваемост от 60 знак за процент, шансовете представянето на даден директор да отразява точно тази успеваемост в рамките на един 5 годишен период са само 1:3. Ако прехвърлим това върху Fortune 500, това би означавало, че през последните 5 години около 333 директори са имали представяне, което не отразява техните реални способности. Освен това трябва да очакваме само благодарение на случайността, че един от всеки 10 ще е имал 5 печеливши или 5 губещи години подред. Какво ни казва това? Понадеждно е да преценяваме хората, като анализираме техните способности, а не като гледаме таблото с резултатите. Или, както е казал Бърнули, не трябва да преценяваме човешките действия въз основа на техните резултати. 19. За да се опълчиш срещу закона за малките числа, трябва да имаш характер. Защото всеки може да се отпусне в креслото и да оправдае избора си с крайния резултат. За сметка на това, оценяването на истинските познания и способности на един човек изисква увереност, мисъл, трезва преценка и със сигурност кураж. Не можеш просто да се изправиш на среща с колеги и да изкрещиш: не я уволнявайте. Тя просто се падна в грешния край на една поредица на Бърнули. Нито е вероятно да си спечелиш приятели, ако станеш и кажеш за самодоволния тип, който тък му е продал повечето йоти от който и да било друг в историята на фирмата, че това е било просто случайна флуктуация. Затова и рядко се случва. Успешните години на хората на ръководни длъжности се приписват на техния блестящ ум, което се обяснява със задна дата посредством проницателен ретроспективен анализ. А когато хората не успяват, често приемаме, че провалът им е точно отражение на съотношението, в което техните таланти и способности запълват урната. Друга погрешна представа, свързана с закона за големите числа, е идеята, че едно събитие е повече или по-малко вероятно да се случи, тъй като или се е, или не се е случвало наскоро. Представата, че шансовете на едно събитие с фиксирана вероятност се увеличават или намаляват в зависимост от това дали се е случвало наскоро, се нарича заблудата на комарджията. Например, ако при първите си 100 хвърляния керич е получил резултат тези в 44 случая, това не означава, че монетата внезапно ще развие предразположение към турата, за да навакса. Тук се коренят идеи като свърши му късметът или писано му е. Това просто не се случва. Няма никаква гаранция, че добрият късмет те урочасва, нито пък за съжаление, че ако не ти върви, значи те чака голям удар. Въпреки това заблудата на комарджията влияе на повече хора, отколкото бихте си помислили, ако не насъзнателно, то на подсъзнателно ниво. Хората очакват лошият късмет да бъде последван от добър и се притесняват, че много хубаво не е на хубаво. Спомням си как по време на един круиз преди няколко години наблюдавах напрегнат танцуващ мъж да се поти, докато трескаво пускаше доларови монети в един игрален автомат, с такава скорост, че машината едва смогваше да ги приеме. Неговият спътник забеляза, че ги гледам, и просто отбеляза: писано му е. Изкуших се да кажа, че не му е писано, но просто отминах. След няколко крачки заковах на място заради внезапно замигалите светлини, затрещелите звънци, виковете на двамата и звука на бърз поток от монети,
който се излива от машината в продължение секаш на минути. Знам, че съвременните игрални автомати са компютъризирани, че печалбите зависят от генератор на произволни числа, който по всички закони трябва да прави точно това, да генерира произволни числа и да се грижи всяко дърпане на ръчката да е напълно независимо от историята на предходните дърпания. И все пак, нека просто кажем, че заблудата на комарджията е една много силна илюзия. Ръкописът, в който Бернули представил своята златна теорема, приключва внезапно, въпреки че порано в текста е обещал да илюстрира приложението и към различни проблеми на гражданските дела и стопанството. Сякаш Бернули изведнъж се отказал, когато видял числото 25550, пише историкът на статистиката Стивън Стиглър. 20 всъщност Бернули подготвил публикацията на ръкописа, когато през август 1705 година починал от бавна треска на 50 годишна възраст. Издателите помолили Йохан Бернули да го довърши, но Йохан отказал с довода, че е твърде зает. Може да ви се стори необичайно, но Бернули били странно семейство. Ако трябва да изберете най-неприятния математик на всички времена, няма да сбъркате особено, ако посочите Йохан Бернули. Историческите текстове го описват по различен начин – ревнив, суетен, обидчив, инатлив, раздразнителен, самохвалко, непочтен и завършен лъжец. Постигнал много в математиката, но също така е известен с това, че накарал да изхвърлят сина му Даниел от Академията на науките, тъй като Даниел спечелил наградата, за която Йохан се състезавал. Опитал се да открадне идеи както от брат си, така и от Лайбниц. Изплагиатствал труда на Даниел върху хидродинамиката, назовавайки го хидравлика, и след това фалшифицирал датата на публикацията, така че да изглежда, че неговата книга се е появила първа. Когато го помолили да завърши ръкописа на покойния си брат, той наскоро се бил прехвърлил в Базел от Гранингенския университет в Холандия, само че като професор не по математика, а по гръцки език. На Якоб тази смяна на кариерата се сторила подозрителна още повече, че според него Йохан не знаел гръцки. Това, което Якоб подозирал, поне така написал на Лайбниц, било, че Йохан се е върнал в Базел, за да му отнеме поста. Така се е случило след смъртта на Якоб. Йохан наистина станал професор по математика. Йохан и Якоб не се разбирали добре през по-голямата част от своя зрял живот. Редовно си разменяли обиди в математически публикации и в писма, които, по думите на един математик, са настръхнали от тежки думи, които човек обикновено чува по адрес на конекрадците. 21. Затова, когато се появила нужда някой да редактира посмъртно ръкописа на Якоб, задачата се прехвърлила понадолу по хранителната верига и стигнала до племенника на Якоб Николаус, който бил син на един от другите му братя, също така на име Николаус. По това време младият Николаус бил едва на 18 години, но бил също така ученик на Якоб. За съжаление той не се чувствал подготвен за задачата, може би отчасти защото знаел за възраженията на Лайбниц срещу приложенията на теорията. Така ръкописът не видял бял свят още 8 години. Най-накрая книгата била издадена през 1713 година. Под заглавието Орсканджиктенди или изкуството на предположението. Подобно на мисли на Паскал, тя продължава да се преиздава и до днес. Якоб Бернули показал, че посредством математически анализ човек би могъл да научи как скритите в естествените системи вероятности намират отражение в данните, които тези системи произвеждат. Що се отнася до въпроса, на който Бернули не отговорил как въз основа на наличните данни да прозреем при същата на едно събитие вероятност, той щял да получи отговор едва няколко десетилетия по-късно. Глава 6. Измамни позитиви. И позитивни измами. През 70-те години в часовете на един професор по психология в Харвард присъства устранен на вид студент на средна възраст. След първите няколко лекции студентът отишъл при професора, за да му обясни причините да се запише на курса му. Еднова моята преподавателска практика, въпреки че се е случвало един-двама възпитани студенти да дойдат да ми обяснят защо няма повече да посещават на лекциите ми, никога не съм попадал на човек, който да има нужда да ми обясни защо се е записал. Сигурно по тази причина мога щастливо да си мисля, че ако попитам някого, той ще ми отговори, защото намирам предмета за увлекателен, а вие сте прекрасен лектор. Въпросният студент обаче имал други причини. Казал, че има нужда от помощ, тъй като му се случвали странни неща, съпругата му казвала нещата, които той си мислел, още преди да ги е изрекал, а на всичкото отгоре била подала молба за развод, отишъл да пие по едно с негов колега, който споминал нещо за уволнение, и два дни по-късно загубил работата си.
обяснил, че с течение на времето му се случили десетки нещастия при обстоятелства, които намирал за твърде необичайни. Първоначално събитията го обърквали. След това си създал мисловен модел, за да нагоди случващото се към начина, по който според него функционирал светът, нещо, което повечето от нас биха направили. Само че формулираната от него теория вероятно се различава до голяма степен от нещата, които повечето от нас биха измислили. Според него той бил обект на тайн научен експеримент. Бил убеден, че експериментът е организиран от голяма група са заклетници, оглавявана от известния психолог Б. Ф. Скинър. Освен това вярвал, че след като експериментът приключи ще се прочуе и може би ще бъде избран на висок обществен пост. Това била причината да се запише на курса. Искал да разбере как може да изпита хипотезата си в светлината на множеството такива случаи, за които бил събрал данни. Няколко месеца след края на лекционния курс студентът пак се обадил на професора. Експериментът още бил в ход, съобщил му той, и сега вече той седел своя работодател, който на свой ред бил призовал като свидетел психиатър, готов да свидетелства, че ищецът страда от параноя. Сред параноидните заблуди, които изтъкнал психиатърът на бившия работодател, бил и един несъществуващ пастор от Звия и В. Запетая, който студентът по всяка вероятност си бил измислил. Психиатърът се отнесъл особено подигравателно към твърдението на студента, че въпросният пастор бил и любител математик, който в свободното си време създал една странна теория на вероятностите. Според студента името на духовника било Томас Бейс. Студентът твърдял, че в неговата теория се описвало как човек да определи вероятността нещо да се случи, ако вече се е случило нещо друго. Какви са шансовете даден студент да е обект на мащабна секретна конспирация на експериментални психолози? Очевидно не са много големи. Ами ако неговата съпруга изговаря мислите му, още преди да ги е изрекал, а колегите му правят предсказания за неговата професионална съдба по време на приказки на побира? Студентът твърдял, че теорията на Бейс показвала как човек трябва да промени първоначалните си предвиждания в светлината на новите данни. Освен това представил на съда някаква бъркотия от формули и изчисления, отнасящи се до неговата хипотеза, с заключението, че допълнителните данни показвали, че вероятността да е прав за конспирацията е 999 999 на 1 милион. Вържеският психиатър твърдял, че пасторът математик и неговата теория са плод на шизофреничното въображение на студента. Студентът помолил професора да му помогне да опровергае това твърдение. Професорът се съгласил не без основание, тъй като Томас Бейс, роден в Лондон през 1701 година, запетая наистина бил пастор и имален в Танбридж Уелс, починал през 1761 година и бил погребан в лондонския парк Бънхилфилдс в един и същ гроб с баща си Джошуа, който също бил пастор. И той наистина създал теория за условната вероятност, за да покаже как теорията на вероятностите може да бъде разширена извън сферата на независимите събития и да обхване събития, чието изходи са свързани. Например, както вероятността един произволно избран човек да страда от душевно разстройство, така и вероятността един произволно избран човек да вярва, че неговата съпруга му чете мислите, са много ниска сами по себе си. Само че вероятността един човек да страда от душевно разстройство, ако вярва, че неговата съпруга му чете мислите, е много по-висока. Същото се отнася за вероятността да вярва, че неговата съпруга му чете мислите, ако е психично болен. Как се свързват тези вероятности? Този въпрос е предмет на условната вероятност. Професорът дал клетвени показания, в които обяснил съществуването на Бейс и неговата теория, но се разграничил от специфичните и съмнителни изчисления, с които неговият бивш студент искал да докаже своя здрав разсъдък. Тъжното в цялата история не е само фактът, че мъжът на средна възраст наистина бил шизофреник, но и изправилият се срещу него медицински и правен екип. Тъжно е, че някои хора страдат от шизофрения, но макар да има медикаменти, които облекчават симптомите на болестта, няма лекарства, които да се борят с невежеството. А както ще видим, невежеството относно идеите на Томас Бейс е в основата на много сериозни грешки както в медицински диагнози, така и в съдебни решения. Става дума за невежество, на което почти не се обръща внимание в професионалната подготовка на лекарите и адвокатите. Ние самите също правим бейсиански преценки в нашето ежедневие. В един филм се разказва за адвокат, който има хубава работа, очарователна съпруга и прекрасно семейство. Обича жена си и дъщеря си, но въпреки това усеща, че нещо липсва в живота му.
Една вечер, докато се прибира вкъщи с влака, забелязва красива жена, гледаща с замислено изражение през прозореца на школа по танци. Търси я с поглед и на следващата вечер, както и на последващата. Всяка вечер влакът му минава покрай школата и той все повече попада под нейната магия, докато накрая една вечер импулсивно слиза от влака и се записва на курс по танци с надеждата, че ще я срещне. Установява, че нейната обсебваща привлекателност помръква, щом далечните погледи отстъпват място на непосредственото общуване. Той все пак се влюбва, но не в нея, а в танцуването. Крие новата си страст от близките и колегите си и си измисля извинения, за да може да отсъства от дома си все повече и повече вечери. В крайна сметка жена му разбира, че той не работи до късно толкова често, колкото твърди. Стига до извода, че вероятността съпругът ти да лъжи за своите занимания след работа би била много по-голяма, ако има любовница, отколкото ако няма, и съответно решава, че той изневерява. Само че съпругата бърка не само в заключението си, но и в неговата обосновка. Тя смесва вероятността нейният съпруг да не и казва всичко, ако има любовница, с тази да има любовница, ако премълчава някакви неща. Става дума за често срещана грешка. Да речем, че вашата шефка се бави повече от обикновено за отговорите на вашите имейли. Много хора биха възприели това като признак, че са в немилост. Тъй като ако наистина са в немилост, има по-голяма вероятност шефката да не отговаря веднага на техните имейли. Само че шефката може да се бави с отговорите, тъй като е много заета или пък майка й е тежко болна. Затова вероятността да сте изпаднали в немилост, ако тя не отговаря веднага на съобщенията ви, е много по-малка в сравнение с тази тя да се бави с отговорите си, ако сте изпаднали в немилост. Привлекателността на много конспиративни теории се основава именно на погрешното разбиране на тази логика. С други думи, тя е плод на смесването на вероятността за това една поредица от събития да се случи, ако са плод на огромна конспирация, с вероятността за това да съществува мащабна конспирация, ако дадена поредица от събития са се случили. Теорията на Бейс се занимава точно с това как ако нещо се случи, това би се отразило на вероятността нещо друго да се случи. За да вникнем в нейните детайли, трябва да разгледаме един друг проблем, който е подобен на проблема с двете дъщери от трета глава. Спомнете си, че в проблема с двете дъщери знаете, че или едното от двете деца е момиче, или и двете са момичета, но не можете да си спомните кое от двете е вярното. Каква е вероятността в едно семейство с две деца и двете да са момичета, ако едното е момиче? В трета глава разгледахме проблема по-малко по различен начин, но появата на ако го отнася към сферата на условната вероятност. Ако го нямаше подчиненото изречение за ко, шансовете и двете деца да са момичета са 1:4, тъй като има 4 възможни последователности, в които могат да се родят момче, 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 момиче, момиче, момче и момиче, момиче. Но като се има предвид информацията, че в семейството вече има 1 момиче, шансовете се променят на 1:3. Тъй като ако едно от децата е момиче, вече са налице само 3 възможни сценария – момче, момиче, момиче, момче и момиче, момиче, при които точно един от трите отговаря на резултат с 2 момичета. Това вероятно е най-простият начин, по който можем да разгледаме идеите на Бейс. Става въпрос единствено за изчисления. Първо изписваме вероятностното пространство тази. Списъка с всички възможности и техните вероятности, ако не са равни. Това всъщност е един добър начин за анализиране на всеки сложен проблем с намесена вероятност. След това задръскваме възможностите, елиминирани от условието, в случая поне 1 момиче. Така вече разполагаме с останалите възможности и техните относителни вероятности. Всичко това може да ви се стори очевидно. Може би сте твърде самоуверени и си мислите, че и сами сте можели да се сетите без помощта на добрия стар преподобен Бейс. Заричате да си вземете нещо друго за четене, когато следващия път тръгнете към тоалетната. Затова нека разгледаме един малко по-различен вариант на проблема с двете дъщери, чието решение може да се окаже малко по-шокиращо. 2. Вариантът е следният. Каква е вероятността в едно семейство с две деца и двете да са момичета, ако едното е момиче на име Флорида? Да, точно това имам предвид. Момиче на име Флорида. Името може да ви се стори произволно избрано, но не е така. Тъй като освен че е име на щат, който е известен с кубински имигранти, портокали и възрастни хора, които са разменили големите си къщи на север за радостите на палмите и залите за бинго, Флорида е съвсем истинско име. Всъщност дори се е нареждало сред 1000 най-популярни женски имена в САЩ през първите 30-ти на години на миналия век. Подбрал съм го много внимателно,
тъй като именно в това се състои част от гатанката във въпроса, как въобще някак името Флорида влияе върху вероятностите? Само че да не изпреварвам изложението. Преди да продължим, ще ви помоля да се замислите за следното, дали в проблема с момичето на име Флорида вероятността и двете деца да са момичета продължава да е 1:3, както е в проблема с двете дъщери? Съвсем скоро ще ви покажа, че отговорът е не. Фактът, че едно от момичетата се казва Флорида, променя вероятността на 1:2. Не се притеснявайте, ако не разбирате защо. Ключът към разбирането на случайните процеси и математиката като общо не е в това интуицията веднага да ви подскаже отговора, а в това да имате необходимите инструменти, с които да стигнете до него. Хората, отнесли се скептично към съществуването на Бейс, били прави поне в едно нещо, той никога не е публикувал дори една научна статия. Знаем малко за живота му, но вероятно се е занимавал с тези въпроси за свое собствено удоволствие и не е чувствал голяма необходимост да ги сподели с околните. В това отношение, а и не само в него, двамата с Якоб Бернули били пълни противоположности. Тъй като Бернули отказал да се занимава с богословие, а Бейс избрал именно него. Бернули се стремял към слава, докато Бейс явно не се интересувал от нея. И на последно място, теоремата на Бернули се занимава с това колко пъти ще се падне ези, ако имате намерение да проведете множество експерименти с идеално балансирана монета, докато Бейс изследвал първоначалната цел на Бернули въпроса колко сигурни можете да сте, че една монета е идеално балансирана, ако определен брой пъти се е паднало ези. Теорията, с която Бейс е известен днес, се появила на бял свят на 23 декември 1763 година. Запетая, когато Ричард Прайс, още един пастор и математик, изнесел доклад пред Кралското дружество Британската академия на науките. Докладът с заглавия «Опит за решаването на един проблем в доктрината на вероятностите» бил написан от Бейс и бил публикуван през 1764 година. В издаваните от Кралското дружество философски записки, Бейс завещал статията и 100 лири на Прайс, упоменат като пастор в Нюингтън Грин, както предполагам. Самият Бейс починал 4 месеца, след като съставил завещанието си. 3. Въпреки твърде неформалния начин, по който Бейс го упоменал в своето завещание, Ричард Прайс съвсем не бил поредният навзрачен пастор. Бил изявен защитник на религиозните свободи, приятел на Бенджамин Франклин и човек, на когото Адам Смит се доверил за редакцията на части от ръкописа на богатството на народите. Освен това бил известен математик. Също така му се приписва изобретяването на науката на застрахователната статистика област, която започнал да развива през 1765 година. Запетая, когато трима души от застрахователната компания Equitable се срещнали и го помолили за съдействие. 6 години след тази среща той публикувал работата си в книга, озаглавена «Наблюдения върху застрахователните плащания». Въпреки че този труд се превърнал в настолна книга за застрахователните статистици през XV, запетая вследствие некачествените данни и несъвършените методи Прайс, изглежда, бил занижил средната продължителност на живота. Получените в резултат на това по-големи премии от застраховките живот донесли големи печалби на неговите познати от Equitable Society. Злополучното британско правителство, от друга страна, използвало таблиците на Прайс като основа за изплащането на годишни ренти и пило една студена вода, когато се оказало, че пенсионерите не ритват камбаната по график. Както вече споменах, Бейс създал условната вероятност в опит да отговори на същия въпрос, който вдъхновил и Бернули, как можем да изведем от наблюденията си при същата вероятност? Ако по време на клиничните тестове едно лекарство е излекувало само 45 от 60 пациенти, какво ни казва това относно вероятността то да подейства благотворно на следващия пациент? Ако е имало ефект при 600 000 от 1 милион души, то очевидно има голяма вероятност шансовете му да свърши работа да са близо до 60%. Какво обаче може да се заключи от едно не толкова мащабно изследване? Бейс си задал още един въпрос, ако преди клиничните тестове си имал основание да смяташ, че ефикасността на лекарството е едва около 50 знак за процент, доколко трябва да се опираш на новите данни при бъдещите си преценки? Така стоят нещата с голяма част собствените ни преживявания наблюдаваме сравнително малка извадка резултати, въз основа на които правим догадки относно качествата, породили тези резултати. Как трябва да правим тези преценки? Бейс подходил към проблема посредством една метафора. 4. Представете си, че разполагаме с квадратна маса и две топки. Търкуваме първата топка по масата така, че да е еднакво вероятно топката да спре във всяка една точка.
Задачата ни е да определим, без да гледаме, къде е спряла топката по оста ляво-дясно. Инструментът, който ни е даден, е втората топка, която можем многократно да търкаляме по масата, по същия начин като първата. При всяко търкулване един помощник отбелязва дали втората топка е спряла отляво или отдясно спрямо мястото, където се намира първата. Накрая той ни съобщава общия брой пъти, в които втората топка е спряла в едната или другата зона. Първата топка е неизвестното, за което искаме да получим информация, а втората топка е информацията, която сме успели да получим. Ако втората топка постоянно спира в дясно от първата, спокойно можем да заключим, че първата се намира близо до левия край на масата. Ако не спира толкова често в дясно, вероятно няма да бъдем толкова уверени в този си извод или пък бихме предположили, че първата топка се намира по-вдясно. Бейс показал как да определим въз основа на данните от втората топка точната вероятност на това първата топка да се намира във всяка дадена точка по оста ляво-дясно. Освен това илюстрирал как при подаване на допълнителни данни човек би трябвало да преразгледа първоначалната си преценка. Според бейсианската терминология първоначалните преценки се наричат априорни вероятности, а по-късно направените догадки постериорни вероятности. Бейс си измислил тази игра, тъй като тя е образец за много от решенията, които правим в реалния живот. В пример с тестването на лекарства първата топка представлява реалната ефикасност на медикамента, а сведенията за местоположението на втората топка отговарят на получените от пациентите данни. Разположението на първата топка би могло да представлява популярност на филм, качество на продукт, шофьорски умения, упорита работа, инат, талант, способности и всичко друго, което определя успеха или провала на дадено начинание. При това положение сведенията за втората топка ще съответстват на нашите наблюдения или на данните, които сме събрали. Теорията на Бейс ни показва как да правим преценки и да ги коригираме за оглед новите данни. Днес бейсианският анализ намира широко приложение в науката и индустрията. Например, моделите, които се използват за определянето на размера на автомобилните застраховки, включват и математическа функция, която описва вашата индивидуална вероятност да предизвикате 0, 1 или повече произшествия за определен период време зад волана. За нашите цели нека си представим един упростен модел, при който всички попадат в една от следните две категории – група с висок риск, в която са разпределени шофьорите с поне едно произшествие годишно, и група с нисък риск, включваща водачите с по-малко едно произшествие. Ако, когато подавате документи за застраховка, вие имате 20 годишен стаж като шофьор и нито едно произшествие или съответно имате 20 годишен стаж зад волана и 37 произшествия, застрахователната компания без проблем може да ви отнесе към една от двете категории. Къде обаче трябва да попаднете, ако сте млад шофьор в групата с нисък риск? Младок, който спазва ограниченията на скоростта и доброволно се съгласява да е шофьор на компанията, или в тази с висок риск? Хаймана, който дава газ по главната, докато надига полупразна бутилка бира? Тъй като застрахователната компания не разполага с никакви данни за вас, няма никаква представа за местоположението по първата топка, тя би могла да ви припише равни априорни вероятности да принадлежите към всяка от двете групи или пък би могла да използва наличните данни относно всички млади шофьори и като за начало да предположи, че шансовете да сте от рисковия тип са примерно 1:3. В този случай компанията ще ви класира като хибриден модел 1/3 висок и 2/3 нисък риск и ще ви накара да платите 1/3 от вноската на рисковите шофьори и 2/3 от тази на нерисковите. По-късно, след едногодишни наблюдения тази. След като втората топка на Бейс е била хвърлена веднъж, компанията може да използва новата информация, за да преразгледа модела си, да коригира съотношението 1/3 към 2/3 и да преизчисли вноската ви. Ако не сте имали произшествия, това ще увеличи относителния дял на ниския риск и по-малката вноска, ако сте направили две произшествия, този дял ще намалее. Точният размер на тази корекция е даден в теорията на Бейс. По същия начин застрахователната компания може да коригира преценката си и през следващите години, за да отрази факта, че не сте имали произшествия или пък че два пъти сте катастрофирали, докато сте карали в насрещното по еднопосочна улица, стиснали мобилния си телефон в лявата си ръка и поничка в дясната. Ето защо застрахователните компании предлагат намаление за добри шофьори. Отсъствието на произшествие повишава постериорната вероятност един шофьор да принадлежи към групата с нисък риск. Очевидно много от детайлите в теорията на Бейс са доста сложни. Но, както споменах в анализа на проблема с двете дъщери,
Ключът към неговия подход е да използваме новите данни, за да свием вероятностното пространство и съответно да коригираме вероятностите. В проблема с двете дъщери първоначалното вероятностно пространство е момче, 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 момиче, момиче, момче и момиче, момиче. То обаче се свива до момче, момиче, момиче, момче и момиче, момиче. Ако установите, че едно от децата е момиче, като при това положение шансовете и двете деца да са момичета стават 1:3. Нека приложим същата проста стратегия, за да проверим какво се случва, когато научите, че едното от децата е момиче на име Флорида. В проблема с момичето на име Флорида информацията, с която разполагаме, засяга не само пола на децата, но и имената, когато става дума за момичетата. Тъй като първоначалното ни вероятностно пространство трябва да представлява списък с всички възможности, в този случай той трябва да включва и пола, и имената. Като обозначим момичето, което се казва Флорида, с момичев, а и момичето, което не се казва Флорида, с момиченв, можем да изпишем вероятностното пространство последния начин: момче, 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 момичев е, момче, момиченв, момичев е, момче, момиченв, момче, момичев е, момиченв, момиченв, момичев е, момиченв, момиченв и момичев е, момичев е. Да преминем към свиването. Тъй като знаем, едно от децата е момиче на име Флорида, можем да сведем вероятностното пространство до момче, момичев е, момичев е, момче, момичев е, момиченв, момиченв, момичев е и момичев е, момичев е. Това ни извежда до още една разлика между този проблем и проблема е двете дъщери. В случая, тъй като не е еднакво вероятно дали името на момичето ще или няма да е Флорида, не всички елементи от вероятностното пространство са еднакво вероятни. През 1935 година, последната година, за която Службата за социално осигуряване е предоставила статистика за името, близо едно от всеки 30 000 момичета е било кръстено Флорида. Пет, тъй като от тогава името е загубило популярност, нека приемем, че в наши дни вероятността едно момиче да се казва Флорида е 1:1 000 000. Това означава, че ако научим, че дадено момиче не се казва Флорида, това не е кой знае колко важно. Ако обаче разберем, че името на дадено момиче е Флорида, това е все едно сме оцелили джекпота. При това положение шансовете и двете момичета да се казват Флорида са толкова малки, дори ако игнорираме факта, че родителите избягват да дават на децата си едни и същи имена, че спокойно можем да изключим тази възможност. Така оставаме само с вариантите момче, момичев е, момичев е, момче, момичев е, момиченв и момиченв, момичев е, които са зна практика еднаква вероятност. Тъй като 2 от 4, тази е половината от елементите във вероятностното пространство представляват семейства с две момичета, то отговорът е не 1:3, както беше при проблема с двете дъщери, а 1:2. Допълнителната информация е сведението за името на момичето променя нещата. Един от начините да разберем какво се случва, ако то продължава да ни озадачава, е да си представим, че сме събрали в много голямо помещение 75 мън. Семейства с под две деца, поне едно от които е момиче. Както знаем от проблема с двете дъщери, в помещението ще има около 25 мън. Семейства с две момичета и около 50 мън. Семейства с едно момиче, от които при 25 мън. Момичето ще е по-голямото дете, а при другите 25 мън. Ще е по-малкото. Да преминем към свиването, изискваме да останат само семействата, в които има момиче на име Флорида. Тъй като името Флорида се среща веднъж на 1 милион, от 50 милиона семейства с по едно момиче ще останат около 50. От 25 милиона семейства с две момичета също ще останат 50-25 от тях, защото голямата дъщеря се казва Флорида, а другите 25, защото малката дъщеря се казва Флорида. Все едно момичетата са лотарийни билети, от които тези с името Флорида са печеливши. Въпреки че броят на семействата с едно момиче е два пъти по-голям от този на семействата с две момичета, всяко от последните разполага с по два билета, поради което семействата с едно момиче и семействата с две момичета ще бъдат представени наравно сред победителите. Описах проблема с момичето на име Флорида в детайли, които може би са ви се сторили отекчителни детайли, които понякога се стоварват на главата ми под формата на списък на кани този и онзи на съседските събирания. Не го направих, защото очаквам да се озовете в подобна ситуация. Направих го, защото контекстът е прост, а същият метод на мислене може да хвърли светлина върху много ситуации, с които се сблъскваме в реалния живот. Време е да поговорим за някои от тях.
Най-паметната ми среща с преподобния Бейс се случи в един петъчен следобед през 1989 година. Запетая, когато личният ми лекар се обади по телефона и ми каза, че шансовете ми да почина в рамките на идните 10 години са 999 към 1000. След това добави: наистина съжалявам, все едно има пациенти, на които би казал, че съжалява, но без да го мисли. След това отговори на няколко въпроса относно протичането на болестта и затвори, може би за да извести на някой друг пациент или пациентка извънредните петъчно-следобедни новини. Трудно ми е да опиша и дори да си спомня как протече за мен този уикенд, но да кажем, че не съм ходил в Дисниленд. Като се има предвид тази смъртна присъда, как така още съм тук и разказвам за нея? Приключението започна, когато двамата с съпругата ми поискахме да си направим застраховка живот. Процедурата по кандидатстването включваше и кръвни изследвания. Както винаги, пестеливата застрахователна компания ни извести за решението си с две кратки писма, които бяха идентични, ако не се броят две допълнителни думи в писмото до жена ми. В моето писмо се казваше, че компанията ми отказва застраховка заради резултатите от вашите кръвни изследвания. Нейното писмо гласеше, че компанията отхвърля искането заради резултатите от кръвните изследвания на мъжа ви. Когато добавеният израз на мъжа ви се оказа единствената податка, която милозливата застрахователна компания беше решила да ни даде относно нашата негодност да бъдем застраховани, на мен ми хрумна да отида при личния си лекар и да си направя изследване за СПИН. Резултатът беше положителен. Въпреки че първоначално бях твърде шокиран, за да го разпитам относно шансовете, на които се позоваваше, по-късно установих, че той е стигнал до шанс от 1 към 1000 да съм здрав въз основа на следната статистика: само при 1 от 1000 година кръвни проби изследването дава положителен резултат, макар че кръвта не е заразена с вируса на СПИН. Може би ще ви се стори, че смисълът е същият, но това не е така. Моят лекар беше объркал вероятността да дам положителен резултат, ако не съм заразен, с вероятността да не съм заразен, ако резултатът е положителен. Нека използваме методът на Бейс, за да разберем в какво се състои грешката. Първата стъпка е да определим вероятностното пространство. Можем да включим всички, които са си правили някога изследване за СПИН, но ще получим потъчен резултат, ако използваме и малко допълнителна информация за мен и вземем предвид единствено хетеросексуалните, невземащи венозно наркотици бели американци, които са си правили такова изследване. По-късно ще разберем защо това е толкова важно. Дясна кръгла скоба. Сега, след като знаем кого трябва да включим във вероятностното пространство, нека класифицираме членовете в пространството. Вместо момчета и момичета, тук релевантните класове са следните: хората, които са дали положителен резултат и наистина са заразени, истински позитивни; хората, които са дали положителен резултат, но не са заразени, лъжливи позитивни; хората, които са дали отрицателен резултат и не са заразени, истински негативни; и хората, които са дали отрицателен резултат, но са заразени, лъжливи негативни. Накрая трябва да се запитаме какъв е броят на хората във всяка една от тези групи. Да предположим, че става въпрос за първоначална популация от 10 000 души. Въз основа на статистиката на центровете за превенция и контрол на заболяванията можем да стигнем до извода, че около едно от изследваните през 1989 година 10 000 хетеросексуални навземащи венозно наркотици бели американци е бил заразен с СПИН. 6. Ако приемем, че делът на лъжливите негативни резултати клони към 0, това ще рече, че едно от всеки 10 000 ще даде положителен резултат вследствие присъствието на инфекцията. Освен това, тъй като делът на лъжливите положителни резултати, ако използваме цитираната от моя лекар статистика 1 на 1000, ще има още 10 души, които няма да са заразени с СПИН, но ще дадат положителен резултат. Останалите 9989 от всичките 10 000 във вероятностното пространство ще дадат отрицателни резултати. Нека сега свием вероятностното пространство и включим в него единствено хората, които са дали положителни резултати. Така ни остават 10 души, които са дали фалшив положителен резултат, и един, който наистина е бил заразен. С други думи, само едно от всичките 11 души, дали положителен резултат, наистина е бил заразен. Моят лекар ми каза, че вероятността изследването да е погрешно и аз всъщност да съм здрав 1 на 1000. По-скоро трябваше да ми каже, не се притеснявай, шансовете да не си заразен са по-големи от 10 към 11. В моя случай тестът явно е бил заблуден от определени маркери, които са присъствали в кръвта ми, въпреки че самият вирус,
който изследването трябва да открие, го няма. При оценяването на всяко диагностично изследване е важно да знаем честотата, с която се явяват фалшиви положителни резултати. Например, едно изследване, което идентифицира 99 знак за процент от всички злокачествени тумори, би звучало много впечатляващо, но аз лесно мога да си измисля тест, който да регистрира на 100 знак за процент всички тумори. Просто трябва да съобщя, че всички, които съм изследвал, имат тамор. Ключовият статистически елемент, който различава моя тест от наистина полезния, се състои в това, че моят ще дава голям брой лъжливи положителни резултати. Само че цитираният по-горе инцидент показва, че познаването на честотата на лъжливите положителни резултати не е достатъчно, за да определим полезността на теста. Освен това, трябва да знаем и как честотата на лъжливите позитиви се съотнася с реалното разпространение на болестта. Ако става дума за рядко заболяване, то дори и ниската честота на лъжливите положителни резултати не означава, че едно позитивно изследване гарантира, че си заразен. Ако обаче болестта е често срещана, вероятността положителният резултат да е истински е много по-голяма. За да проверим как реалното разпространение на болестта влияе върху значимостта на позитивния тест от изследването, нека предположим, че аз съм хомосексуалист, който е дал положителен резултат. Да приемем, че през 1989 година в хомосексуалната мъжка общност вероятността човек да се е заразил е била 1%. Това означава, че сред резултатите от 10 000 изследвания ще открием не едно, както беше погоре, а 100 истински положителни резултата спрямо 10 лъжливи. Така че в този случай вероятността положителният резултат да означава, че съм заразен, би бил 10 към 11. Затова е важно, когато оценяваме резултати от изследвания, да знаем дали човек попада в групата с висок риск. Теорията на Бейс показва, че вероятността А да се случи, ако В се случи, в повечето случаи е различна от тази В да се случи, ако се случи. 7. Неотчитането на тази разлика е честа грешка в медицинската професия. Например, в рамките на изследвания в САЩ и Германия изследователите поискали от лекари да преценят каква е вероятността една жена на възраст между 40 и 50 години, която няма симптоми, но има положителна мамограма, да има рак на гърдата, ако 7 знак за процент от мамограмите показват рак при отсъствието на такъв. 8. Освен това на лекарите било казано, че реалното разпространение на заболяването е около 0,8 знак за процент, а честотата на лъжливите положителни резултати е около 10%. Ако събере всички тези данни, човек може да приложи метода на Бейс, за да разбере, че положителната мамограма наистина се дължи на рак на гърдата в едва 9 знак за процент от случаите. Само че в германската група 1/3 от лекарите заключили, че вероятността е над 90 знак за процент, а усреднената преценка за групата била 70%. В американската група 95 от 100 лекари заключили, че вероятността е около 75%. Подобни въпроси съпътстват допинг тестовете при спортистите. Тук отново едно често цитирано число, което обаче няма пряко отношение към проблема, е честотата на лъжливите положителни резултати. Това може да ни даде изкривена представа за вероятността един спортист да е виновен. Например, Мери Декър Слейни, бегачка от световна класа и световна шампионка на 1500-3000 минута през 1983 година, се опитваше да се върне в големия спорт, когато през 1996 година на квалификациите за Олимпийските игри в Атланта, САЩ, беше обвинена в допинг нарушение заради повишени нива на тестостерона. След различни обсъждания масов от 2001 година, известна официално като Международна асоциация на спортните федерации, отсъди, че Слейни е виновна в употреба на допинг и така на практика сложи край на кариерата й. Според някои от свидетелите по случая с Слейни, честотата на лъжливите положителни резултати от изследването, на което била подложена нейната урина, можела да достигне 1%. Някои хора спокойно биха заключили, че шансът да е била виновна е 99 знак за процент, но както вече видяхме, това просто не е така. Да предположим, например, че са били изследвани 1000 спортисти, от които 1 от 10 е бил виновен, както и че тестът, приложен към виновен спортист, има 50 знак за процент вероятност да разкрие нарушението. Следователно, на всеки 1000 тестовани атлети ще има 100 виновни, от които изследването ще изобличи 50. Междувременно от останалите 900 невинни тестът ще посочи като виновни още 9.
При това положение положителният допинг тест всъщност не означава 99 знак за процент вероятност да е виновна. Вероятността е по-скоро 50/59 равно 84,7%. Казано по друг начин, въз основа на тези данни вашата сигурност във виновността на Слейни би трябвало да е равна на убедеността ви, че ако хвърлите зар, няма да получите резултат 1. В случая със сигурност има място за основателни съмнения. Още по-важно е, че масовото тестуване, всяка година се изследва урината на около 90 000 спортисти, и отсъждането въз основа на тази процедура би означавало да бъдат погрешно обвинени голям брой невинни хора. 9. В правните среди тази грешка на обратната вероятност понякога бива наричана заблудата на прокурора, тъй като прокурорите често използват подобни невалидни аргументи, за да подведат съдебните заседатели да осъдят за подозрения въз основа на недостатъчно доказателства. Да вземем например случая с Сали Кларк във Великобритания. 10. Първото дете на Кларк починало на 11 седмици. Заключението било, че смъртта се дължи на синдрома на внезапна детска смърт, СВДС, диагноза, която се поставя, когато смъртта на бебето е неочаквана и аутопсията не установи причините за нея. Кларк отново зачинала, но този път новороденото починало на 8 седмици според първоначалната версия отново от СВДС. Когато това се случило, Кларк била арестувана и обвинена, че е задушила и двете деца. По време на процеса обвинението призовало специалист-педиатър Сър Рой Мидоу, според чието показания вследствие от голямата рядкост на СВДС шансовете и двете деца да починат от него били 1/73 милиона. Прокурорът не предоставил никакво друго веществено доказателство срещу майката. Дали това било достатъчно, за да бъде осъдена? Така поне решили съдебните заседатели и през ноември 1999 година. Г.Ж. Кларк била изпратена в затвора. Според преценката на Сър Мидоу вероятността едно дете да почине от СВДС е 1/8543. Той получил шанса от 1/73. Запетая като повдигнал тази вероятност на квадрат поведнъж за всяко дете. Това изчисление обаче предполага, че двата смъртни случая са независими тази. Че няма никакви външни или генетични фактори, които да биха могли да увеличат риска за второто дете, ако първото е починало от СВДС. Всъщност няколко седмици след процеса в една редакторска статия в British Medical Journal шансът двете деца да починат от СВДС бил изчислен на 1/2,75, което пак изглежда твърде невероятно. 11. Ключът към това да разберем защо Сали Кларк попаднала в затвора без вина е отново да разгледаме грешката на обратната вероятност. В случая не става въпрос за вероятността две деца да починат от СВДС, а за вероятността двете починали деца да са починали от СВДС. 2 години след произнасянето на присъдата Кралското статистическо общество се намеси с официално съобщение до медиите, в което заяви, че решението на съдебните заседатели се основава на сериозна логическа грешка, известна като заблудата на прокурора. Журито трябва да избере между две изключващи се обяснения за смъртта на бебетата, СВДС или убийство. 2 смъртни случая от СВДС и 2 убийства са еднакво малко вероятни, но очевидно тук се е случило едно от двете. Това, което има значение, е относителната вероятност на 2 смъртни случая. А не просто колко невероятен е. Вариантът СВДС. 12 по-късно един математик изчислил относителната вероятност на това едно семейство да загуби 2 деца вследствие от СВДС или убийство. Въз основа на наличните данни той заключил, че е 9 пъти по-вероятно 2-те новородени да са починали от СВДС, отколкото да са станали жертва на убийство. 13. Семейство Кларк обжалвало присъдата, като този път наело собствени статистици като експертни свидетели. Изгубили обжалването, но продължили да търсят медицинско обяснение за 2-та смъртни случая и така стигнали до факта, че патологът на обвинението е примълчал факта, че в момента на смъртта си второто дете е страдало от бактериална инфекция, която би могла да причини смъртта му. Въз основа на това откритие съдията обявил присъдата за нищожна и след близо 3 години и половина Сали Кларк била пусната на свобода. Прочутият адвокат и професор в Харвардския юридически факултет Алан Дършовиц също успешно си послужи с заблудата на прокурора за нуждите на защитата на О.Д.Ж. Симпсън в процеса за убийството на съпругата на Симпсън Никол Браун Симпсън и нейния любовник. Процесът срещу бившата футболна звезда Симпсън се превърна в едно от най-големите медийни събития през 1994 до 1995 година.
Полицията имаше куп доказателства срещу него. Откриха в къщата му окървавена ръкавица, която, изглежда, съответстваше на друга, открита на место престъплението. Кървави петна, отговарящи на кръвта на Никол, бяха открити по ръкавиците, вътре в неговия джип Форд Бронко, на чифт чорапи в спалнята му, по алеята пред къщата и вътре в нея. Освен това проби ДНК, извлечени от кръвта на место престъплението, отговаряха на тази на О.Д.Ж. Симпсън. Единственото, което защитата успя да противопостави, беше да обвини полицията на Лос-Анджелис в расизъм. Симпсън е афроамериканец и да критикува нейната почтеност и автентичността на доказателствата. Обвинението реши във встъпителната си пледоария да наблегне на склонността на О.Д.Ж. Симпсън да проявява насилие към Никол. Прокурорите посветиха първите 10 дни от процеса на представяне на доказателства за поранни прояви на насилие и заявиха, че това само по себе си е достатъчно той да бъде заподозрян в убийство. Плесницата е прелюдия към убийство цяло и 14 заключиха те. Адвокатите на защитата използваха тази стратегия като трамплин за своите обвинения в лицемерие, като заявиха, че прокурорите са загубили 2 седмици в опити да подведат съдебните заседатели и че доказателствата, че Симпсън порано е посягал на Никол, нямат никакво значение. Ето какво гласят аргументите на Дършовиц. Всяка година в САЩ 4 мум. Жени биват бити от своите съпрузи или приятели, но според единния доклад за престъпността на ФБР през 1992 година. Общо 1432 жени, тази е едно от всеки 2500, са били убити от своите съпрузи или приятели. Следователно, възразила защитата, малко мъже, които шамаросват или пребиват своите спътнички в живота, в крайна сметка ги убиват. Вярно ли е това? Да. Убедително ли е? Да. Релевантно ли е към случая? Не. В случая релевантна е невероятността един мъж, който бие жена си, накрая да я убие, а по-скоро вероятността една малтретирана съпруга, която е била убита, да е била убита от човека, който я е малтретирал. Ако се позовем на единния доклад за престъпността в САЩ и подвластните им сфери през 1993 година, запетая вероятността, която Дършовиц или обвинението е трябвало да цитират, е следната: от всичките малтретирани жени, убити в САЩ през 1993 година, запетая близо 90 знак за процент станали жертви на своя насилник. Никой не споменал тази статистика по време на процеса. Когато наближи моментът за произнасяне на присъдата, броят на далечните телефонни обаждания спадна на половина, обемът на транзакциите на Нью-Йоркската стокова борса намаля с 40 знак за процент и близо 100 мум. Души включиха своите телевизори и радиоапарати, за да чуят решението на съда – невинен. Дършовиц може и да се е чувствал в правото си да подведе съдебните заседатели, тъй като, както сам той казва, съдебната клетва да казвам истината, само истината и цялата истина, важи единствено за свидетелите. Адвокатите на защитата, прокурорите и съдиите не полагат подобна клетва. Всъщност спокойно можем да кажем, че американската съдебна система се основава на това да не се казва цялата истина. 16. Въпреки че условната вероятност представлявала революция в представите за случайността, Томас Бейс не бил революционер и работата му останала незабелязана въпреки публикацията в престижните философски записки през 1764 година. Затова на друг човек, на френския учен и математик Пиер Симон Дю Лаплас, се паднало да представи идеите на Бейс на вниманието на учените и да осъществи целта да разкрие пред света как вероятностите, скрити в ситуациите от нашето ежедневие, могат да бъдат установени въз основа на резултатите, които наблюдаваме. Може би помните, че златната теорема на Бернули ще ви каже, още преди да сте осъществили поредица хвърляния на езитора, колко сигурни можете да бъдете, че ще наблюдавате конкретен резултат, ако монетата е безпристрастна. Освен това може би си спомняте, че след като сте направили даден брой хвърляния, тя няма да ви каже каква е вероятността монетата да е била безпристрастна. По същия начин, ако знаете, че шансовете на 85-годишен човек да доживее до 90 са 50 наклонена черта 50, златната теорема ще ви каже каква е вероятността половината членове на група 85-годишни хора да починат през следващите 5 години. Ако обаче половината членове на дадена група са починали в рамките на 5 години след своя 85-ти рожден ден, тя няма да ви каже каква е вероятността шансовете на хората от групата да оживеят да са били 50 наклонена черта 50. Също така, ако Форд знае,
че една от всеки 100 коли има дефект в скорост на тъкотия, златната теорема може да му каже каква е вероятността в партида от 1000 година автомобила да има 10 или повече дефектни скоростни кутии. Ако обаче Форд открие 10 дефектни скоростни кутии в извадка от 1000 година автомобила, това не му казва каква е вероятността средният брой на дефектни скоростни кутии да е една на всеки 100. Във всички тези случаи вторият сценарий често се оказва по-полезен в реалния живот. Като се изключат свързаните с хазарта ситуации, ние обикновено не разполагаме с теоретични познания относно шансовете, а по-често се налага да ги преценим въз основа на поредица наблюдения. Учените също се оказват в подобна ситуация. В повечето случаи те не се стремят да разберат въз основа на стойността на една физична величина вероятността измерванията да дадат един или друг резултат, а напротив, опирайки се на поредица измервания, се опитват да установят реалната стойност на една физична величина. Наблягам на това разграничение, тъй като е важно. То определя фундаменталните различия между вероятностите и статистиката. В първия случай става дума за предвиждания, основаващи се на фиксирани вероятности, във втория става дума за извеждането на тези вероятности въз основа на регистрираните данни. Лаплас се занимал именно с втората група проблеми. Той бил в неведение относно теорията на Бейс и затова се наложило да я изобрети наново. Според неговата формулировка става въпрос за следното. Ако разполагате с поредица измервания, какво най-добро предположение можете да направите относно реалната стойност на измервената величина и какви са шансовете това предположение да се доближи до реалната стойност, независимо колко взискателни сте в своята дефиниция за доближи? Лаплас започнал своя анализ с един доклад през 1774 година. Но работата му продължила повече от 4 десетилетия. Блестящ и нарядко щедър човек, Лаплас понякога си позволявал да заема от чужди трудове, без да ги цитира, а освен това никога не се уморявал да се саморекламира. Само че поважна била една друга негова черта, Лаплас бил гъвкав като тръстика и се накланял според вятъра. Това му позволило необезпокояван да продължи новаторската си работа въпреки бурните събития, които го заобикаляли. Преди Френската революция Лаплас си осигурил доходния пост на инспектор на кралската артилерия и така имал късмета да инспектира един обещаващ 16-годишен кандидат на име Наполеон Бонапарт. Когато през 1789 година избухнала революцията, той за кратко бил сред заподозрените, но за разлика от много други се отървал невредим, като декларирал своята неугасима омраза към монархията и в крайна сметка бил удостоен за още почести от републиката. По-късно, когато през 1804 година старият му познайник Наполеон се обявил за император, Лаплас бързо съблякал одеждите на републиканец и през 1806 година получил графска титла. След завръщането на бурбоните той заклеймил Наполеон в своя трактат «Аналитична теория на вероятностите», в чието издание от 1814 година. Написал, че падението на стремящите се към световно господство империи може да бъде предсказано с много голяма вероятност от човек, който е вещ в математиката на случайностите. 17 предишното издание от 1812 година било посветено на Наполеон Велики. Политическата ловкост на Лаплас била от полза за математиката, тъй като в крайна сметка неговият анализ бил по-богат и попълен от този на Бейс. Работата на Лаплас ще ни осигури основите в следващата глава да напуснем сферата на вероятностите и да навлезем в тази на статистиката. Тяхната пресечна точка е една от най-важните криви в цялата математика и наука – камбановидната крива, наричана още нормално разпределение. Тя, както и съпровождащата я нова теория на измерване, са предмет на следващата глава.